Важен ли е авторът? Притежава ли той творбите си? Какъв е минималният прак за да станеш автор? Днес говорим заедно с професор Стоян Ставро и Валентин Калинов. Не просто за авторството, но и за авторът. Минаваме през автори като Борхес и Мишел Фуко и мисля, че ви е доста интересно. Приятно гледане! Момчета, как се чувствате като единствените автори в днескашния епизод, също на този ниш плебей Любомир Бабуров? Единствените. Аз съм често зония, зония вид, дето били сам сами 40 човека и като излязал <laughs> ония негър, всички са разбягали. Не, не. Единствените автори. Смисъл, <laughs> двама, няма как двама човека да са единствените автори. <съкължат> <те, аз разъреш. сък> в рамките на този <сък> епизод. В, в рамките. Двама, не един. Нали, единствените, <съкължат> два <дваминствените, дваминствените съкължат> автори. Сам бравка. съм и срещу мен. Разбирате. Аз, <сък> <сък> човека, сам аз съм съответния, милният. аз съм съответния негър. <сък> това, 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 искам да ти кажа. Разбираш. <сък> Макар не, да си в бяло. Изкрящото бяло. И, както, както зрителите ще видят, нали, аз днеска на подходящо бяло, даже съм подготвен с <сък> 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 <съ две петна. така че да, да, съм подготвен вече, съм да съм омърсен и да нямам какво да губя. А, като, Сприня, да всичките да да дефекти, нали знаеш, през всичките килими трябва да имат един дефект, за да не са съвършени и да, по този начин да конкурират да. Бога. Килим ли ме нарече? Не. Това е по-расистски от него, според ужасно. Добре, момчета, днес ще си говорим всъщност за, за авторството. За... Нямам чувство, че напоследък само за авторството си говорим, бай да го И с Иван, нали, бяхме заходили да, за да. темата по изкуствен интелект и авторство и така нататък. Явно продължаваме. Чува се авторството и за това, да. докато го има, да кажем. Да, да <рък> а, и, и, то някакси, явно ни стана виновно, че го направихме с някой друг авторството и съответно сега трябва да го направим и с Варо, така ли? С автора с автора. И накрая се окаже, че всички сме с автори. <същи> <същи> Добре, тъй като, а, както винаги, Стояне, ти имаш а, някаква, някакъв дизайн за този епизод. Искаш ли, искаш ли да го положиш на масата? Да, може, разбира се. Всъщност, имаш един голям така а, въпрос, дали да подходим през автора или през авторството като авторитетност, нали? но решихме, че в крайна сметка ще поговорим за авторът. Като разбира се, автор с голямо А винаги реферира по вертикала към Бог. Ако нали? има някой автор, ви викаш единствения автор, това е, нали, може би, абсолютният автор, чиято смърт обявиха преди повече от 100 години, разбира се, е Бог. Така че темата за авторството е темата и за Бога в някаква степен, който е оставил своето подобие, така се каже, и в нас. Той си ние сме автори, Малко или много. И все пак не такива, каквито се очаква от абсолютния единствен автор. Така че решихме, че автора е по-належащата ни тема. Пък авторството авторитет, т.е. авторитетността, ще го оставим за по-нататък. Даже си мислихме, даже не сме споделили, да кажа, за бащата си мислихме да направим една психоаналитична mm -hmm. поредица. Бащата, майката и детето. А не за бащицата. Да, не за бащицата. Това е военна тема. А, не, психоаналитично ще подходим. Така че ще го оставим настрани. Но какво, какво ни кара да, да говорим за автора? Ами провокациите. От много време се обявява. Първо се обяви смъртта на Бога, нали? Ниче, го обяви на всеослушание, доказа го и така да се каже. Той да, не доказва, че е обявява. Да, ходиш и обясняваш, на да, нямаме дясно говореше, да, той не ги доказва, няма време да доказва. Ниче само ги обявява нещата, казва ги. Но после почнаха да обявяват и смъртта на обикновените автори, така да се каже. Изобщо сега се появяват на изкуствения интелект, изобщо на социалните мрежи на тези хоризонтални платформи, в които всяко нещо е авторство. Дали, когато пише един лайк, автор ли съм на лайк, когато mm. напише един коментар, И в един момент авторство не просто е просто. Декомпозира, деконструира, деперсонализира, децентрализира и всичко остава, то се дереализира на практика и всичко се mm -hmm. получава в, а, в една, една обща смес. каквото всъщност можем да видим е производството на изкуствения интелект на един чат-GPT. Така че м точно тези генеалогии, това развитие, кога се появя авторството, пък, пък някой реши, че е важно авторството и стана толкова важно в един момент след просвещението, особено в модерната епоха, какво случва в постмодерността с авторството? Тоест, това е нашата. Цел да проследим всъщност тази динамика на идеята за автора. Mm -hmm. а, в един исторически план, да погледнем и в бъдещето, да какво ще се случи с него. Така че това е да горе. Историческият план е задължителен, то няма как да, да избягаме не е от можна. това нещо. Той, той да. е варил като цяло, мисля, че само любимата част от нашите епизоди, но преди да заметнем на нея едно нещо само, което ми направи впечатление mm -hmm. в това, което каза, изглежда, че ти по някакъв начин събираш двата термина автор и създател поне в някои от нещата, които описах. Нали? Да. Както нали, той. Нали? И, и, и съответно в серия от другите примери. В, смисъл, ти в някакъв смисъл да си създател на някакво действие, нали? или на, на, на някакъв обект и така нататък. Което не може да сложим все пак някаква граница между двете? В смисъл докъде си автор, докъде си създател, в смисъл някаква Вендиаграма има ли на тия две неща? <сълт> и не е случайно, изкуственият, който претендира да бъде автор и за който поставяме този въпрос, нарича как? Генеративен изкуствен, т.е. Той, той създава нещо. Реално автора е създател. Сега въпросът е това, което създава да е нещо ново, оригинално в някаква степен. И прочем, това са mm -hmm. прагове, които в последствие слагаме, за да кажем нали, кога създателя е и автор. Ми. Аз преди, преди да, да, да кажа каквото имам да кажа, искам да ви предложа две истории или два примера. Единият пример е на Хердер, това е началото на. Една студия за Шекспир и ще го прочета. А, а вторият е пример, който е пример от ежедневието а, на настоящото, разбира се. Е, вижте какво казва Хердер през 1773 година в началото, това е самото начало на една известна негова студия върху творчеството на Шекспир. Тя така се и казва Шекспир. Хердер ни казва, помисля ли си за Шекспир, веднага пред очите ми застава следната необикновена картина. Високо на върха на една скала седи човек, в нозете му бурни вълни, вилне е буря, бесне е и бочи морето, а главата му е озарена от небесните лъчи. И разбира се, като прибавим още как в низините на подножието на скалистия му трон, стотици люде невнятно мълвят. Те го разясняват, спасяват от забвение, отричат, оправдават, боготворят, очернят, превеждат и хулят. А той, той не ги изслуша. Една мисля класическа картина за това как автора е някакво божество, което се рее в небесата. Не заинтересовано. не заинтересовано от това, което се случва в подножието на неговия величествен трон, където някакви хора спорят за това, какво е искал той да каже, цитирам, какво е искал да изрази, каква е била биографията му, какво го е накарал да напише това mm. или онова. Втората история, която ви предлагам е много симптоматична. Според мен всеки един от нас има опит за нея. Според мен няма как, ако сте били в книжарница, ако ви се е случвало да бъдете в книжарница, mm, чатпад ви се е <сълт> случвало. Според мен няма как да не сте чули един типичен въпрос, който се задава на касата и който горе-долу звучи така. Абе, извиняйте, тук е една книга, чето за Виетнамската война, примерно. Ама, Оф, кой беше автора, бе? Абе, беше една книга за Виетнамската война. Или, а, извиняйте, тук на Шумя един роман, те му казваха името, време, време. Тук видях някой Нещо там тениски зайваш. даже имаше на, на тениска, беше отпечатана. Хай се каше автора. Сега, разбира се, той този автор е трудно да не, не, не чуеш за него. Обаче си предпомем, че има някой, който е забравил името на Георги Господинов, което не знам, не е много лесно. Но така, разбирате за какво имам предвид. Това можем да го мултиплицираме и можем да го приложим дори към кино, към популярна култура, към музика дори. И разбира се най-вече и към книги. Някак си помнят се заглавията, помнят се сюжетите в някакъв смисъл, или темата, топика в някакъв смисъл, но сякаш името на автора а, е изпаднало от паметта. А, и според мен това е нещо, което е много симптоматично за времето, в което ние живеем и което възприема автор, автора по един много специфичен начин. А, и това беше и провокацията за мен да говорим днес, да съглася да говорим за тази тема, защото аз мятам, че е, ние имаме повече от всякога нужда от автори. А, защото за мен, е, ние ще говорим за това със сигурност в хода на нашия разговор днес, но за мен автора не е просто въпрос на социология, на история, не е въпрос на онтология, но най-вече е въпрос на етика. Hmm. Най-вече той би следвало да бъде мислен в термините на отговорност, свобода, жест, действие и така нататък. В един морален контекст. Мисля си, че това е нещо, без което ние не можем, още повече и сега дори в похта на изкуствения интелект. И о, за това е и важна за мен темата. Hmm. Но действително въпросът стои какво наричаме автор? Какво значи да си, да си автор и дали това, което ние наричаме автор е същото, Каквото хората преди 100-200 или 500 години mm. са наричали. Според мен, отговорът очевидно, че не. Mm. е не. Най-вероятно е не с някакъв нюанс. Мисля, в различните, различните домейни, грубо казвам, на, на създаването на нали? различните видове изкуство и прочее, най-вероятно са се видоизменили по по-различен начин. Примерно, ако създаваш изобразително изкуство, най-вероятно авторството работи по по-различен начин, отколкото си писател. Ами да, но от друга страна трябва да си кажем, че има много неща около нас, които е трудно да кажем дали имат автор. Uh -huh. И на които ние не сме свикнали да гледаме така, все едно те имат автор. Например, ето тези чаши. Със сигурност те имат дизайнер и вероятно името на този дизайнер може да бъде научено, но всъщност ние не сме свикнали да мислим uh -huh. за тези обекти от нашето ежедневие през авторската функция. Дадох преди малко в предварителния ни разговор пример с един договор. Да, договора има съставител, човек, който е съставил договора. А в този договор има две страни, които са най-важните. Но какво значи да говорим за авторът на един договор? Нещо да. повече, ако някой напише нещо на стената, нещо нецензурно примерно, да. със сигурност той може да бъде рефериран като създателят на това, което е написано на стената, но той отново няма да бъде автор в смисъла в който Толстой е автора на Анна Каренина. Следователно, важно е да уточним в кои полета работи говоренето и функцията автор. И последно, ще дам още един пример. Да кажем името на един психопатологичен или соматичен медицински синдром, например болест на Алцхаймер. Какво означава това? Авторството тук какво назовава? Хипотезата на Голдбах в математиката, например, или теоремата на Ферма? Какво означава тук и дали по същия начин функционира авторството в първи закон на Нютон и така нататък? Както функционира в изкуството. Веднага ще кажа, че за мен авторството а, е а, в полето на изкуството, било то визуално, художествено или словесно, но там то придобива своята истинска функция, според мен и е. плътност. А, има още едно място, на което е много важно авторство, mm -hmm. и това е науката. Макар че не е изкуство, нали, не е литература. Това си струва да се спори. Това също е изключително важно. е много важно кой е автора, да речем, на една статия. Авторите. Или може да е, да, един, може да са няколко. Даже там е най-големият въпрос за плагиатството. Тоест, проблема, когато не си автор на това, което си написал, че е твое. В изкуството плагиатството е, може би, даже техника. Стига да не си изкуствен интелект, тогава е много лошо. Е. Защото го комерциализираш. Но в единствената сфера, в която плагиатството, т.е. да излъжиш, че си автор, е престъпление в някаква степен, нали? и това mm -hmm. може да те лиши от всякаква кариера в това поле, е полето на науката. И в момент на нали, изкуственият интелект създава много големи mm -hmm. проблеми, точно защото създава нови форми на плагиатство, които не са познати. На практика не може да бъдат. Да. Uh, исторически проследения. Те са но, съвсем нови. Това е оригинално плагиатство. Ако трябва сме честни, между другото, специално mm. при науката има много сериозен проблем с плагиатството и с mm -hmm. а, а, фалшиви трудове от преди раунд има някакви генеративни алгоритми и така нататък. И да, е лесна дефиниция. Но... Сега, Ля, сега просто, е просто, просто казвам, че да. Да, ли, Това е всъщност много сериозен проблем. Под доста вече време. А, да, но този проблем, този проблем има вариации. И стоян тук би следвало да се защити, защото ние знаем, че точните науки възникват, така да се каже, 17-18 век, именно като критика към по-ранните позовавания на авторитети, да кажем Аристотел в сферата на физиката, Хипократ в сферата на медицината, които работят именно само през функцията на автор. Що ме казано от Аристотел, то автоматично е вярно. Знаем как отговаря модерната физика в лицето на Галилей пред, а, пред едно такова позоваване, идващо от средновековието? Защо? Защото със смяната на идеала за научност и идеала за рационалност, вече съжденията и твърденията се поставят в едно общо анонимно поле. Анонимно поле, в което те могат да бъдат доказани от всеки. И yeah. те не принадлежат на онзи който ги е формулирал. Mm -hmm. А Ако ние днес говорим за това, че една хипотеза принадлежи на някого, а, то е от гледна точка да зачетем неговото авторско право, но не е от гледна точка на онова, кое това, което е направил, защото може да бъде проверено с разума. То даже не е толкова на всеки точка, на... един от нас. Даже не е толкова от гледна точка на неговото авторско право, по-скоро от точка на неговия принос. На неговия принос, точно така. На, на авторско се право да, в широкия да, смисъл. Ето, заповедва това медал. Който, нали, да. ето тази Нобелова награда да, си да, страшен пич, да, че измисли тези неща. Обаче там нататък като той няма авторско право. Авторското право в този смисъл може би по-скоро се предава по линия на патента. Ако примерно на база М -м -м. на дадено откритие, след да има някакво приложение към някои патенти. А нали, ако всъщност зависи от какъв дискурс ще тръгнем към темата, но ако е юридически, е, примерно от българско законодателство, инструмента, нали, това са различни неща. Изобретателят е различен uh -huh. от автора. Но... Да. Тук не става просто за това да измислиш някаква идея или някаква формула, някаква концепция. Но и е също нещо казваме. Върху тях права авторски няма. Авторско право. Uh -huh. То е едно. Вътре има много правомощни, но авторското право е едно. Има много сродни права. Нали? Mm -hmm. Наистина има много. Звукозаписи, изпълнителят, човек, който сглобява нашия разговор, има специфични права върху това, което е направил mm -hmm. и проче. Но говорим за произведения. Не е Автор, човек, който го прави. Да, не. Хегел, му викам аз вече. <laughs> Извинявай, Жорка. А, защото той е семейник на Хегел. А, на та, а, въпросна, въпросната, въпросната разлика е много важна. Тоест, едно е да достигнеш до някаква идея, до някаква формула, до някаква истина, не Друго е да създадеш произведение. <към> Авторството съществува само ако имаме произведение. Статия, монография, книга, а, някакъв, някакво произведение на науката. Нали? Това са, там ги има mm. даже в нашия закон ги има. Нали? Статия, студия, монография, да речем, сборник, на който може да се съставително ти отново, това вече е нещо различно, mm. автори, и проче и проче. Mm. Така че когато говорим за произведение, има автори. Когато говорим за идеи, няма автори, има принос може да, mm. за развитието на mm. една идея. Да, аз мога да се съгласа с това малко техническо разграничение, но пак казвам, има нещо, което е много съществено. От 17 век насетне и което отделя производството на дискурса в областта на науката, която става все по-анонимна и все по-адресирана към някакви общи способности на човека, някаква общ идеал за рационалност и обратно, литературата. Която пък изглежда не може да мине изобщо без функцията автор. Дори и тогава, когато, както Фокон на едно място казва, ние пък ще говорим за него, когато до нас достигне някакъв текст, който е написан под псевдоним или за който се твърди, че няма автор, цялото усилие на полето, на литературовецката наука, на критиката е да установи кой е автора. Така все едно не може да оставим роман без автор. Лесно може да си представим, че определени положения в биологията, физиката и химията, нямат нужда от автор, за да работим ние с тях mm. и ние изобщо не се сещаме за автора. Има ужасно много примери за това. А, има авторство, което е зачетено като принос. Пакам, то е зачетено и в имена на болести, синдроми, ефекти да. и така нататък. Но тук със сигурност нямаме онзи тип авторство, който превръща толстой в автора на Анна Каренина. Тук е само да вметна нещо по това, което а, а, говорим за... Нали, за научни статии и авторство там. А, има всъщност един съществен разговор от последните години, даже искахме да правим едно събитие по, по темата при известно време. Пак е свързано с фалшиви статии, но, но и нещо друго. Е съответно този баяс, нали, който пък се получава, когато на някой ревюираш му се подаде статия yeah. и той е от ох, небезизвестния рецензиране, трябва. доцент, тези кой си, еди кой си, mm -hmm. си нали, мамата си страка. И съответно, а, нали, тук като знаеш автора, той всъщност вреди на серия места. Нали? Ти смисъл, ти mm -hmm. влизаш с името и... А пък не е точно... Това на... е, аз та... го бях забравял даже. Там, за да има рецензиране, трябва не, да, е да има... Двойно сляпо рецензиране. Да, трябва, да. Да, трябва, да. трябва да няма автор. И двете автор. страни не знаят кой, нито да. този, който е писал, кой го проверява, да. нито този, който проверява, кой Писало това, и, което проверява. И това е идеала за науката. Да, но проблема но, с това нещо е, че не нали идва в журнала да. <laughs> и светно го е подал доктор Едихой си. Да, това трябва да стане скрито. Това е едно от изискванията за индексиране на списанията, за подреждането им в иерархиите, но виж, има една много интересна, как да кажа, характеристика на, на, на авторството в науката и защо научното писане, което показва разликата. И това е цитирането. Да сте видяли в един роман на Толстой да, ци, да цитира. Кой? Е, Достоевски? Има, не, не, смисъл... не но, но не, си, не си прав тук съвсем, но си прав в. Под черта, общото. линия имам цитат на, на един роман от друг добре. роман под линия. И, е, да. и след е, това, библиография, в която пише, че при написването на този роман аз използвах следните 10 и романа. И, ами, да, ма, ако вземе, не, не, ако вземем произведения, не си прав от една точка има, на произведения като Одисей, например, на Джойс. Има препратки а, но няма цитати. А, ма, има буквални цитати, как да няма? В Одисей има това е рядко. Има Предай състояние. Предай не, се, се. не, е, не е рядко. Еми, не... не... си прав. А... Не е рядко. Цялата култура на модернизма, се. цялата култура на модернизма Късна. и на постмодернизма е с преправа. Дай сакате ли да вземем един роман и да видим дали има библиография от заре? Е не, са, може да няма библиография, но Еми, аз говоря в текста. Може да, да вземем монография. Нека, да му дадем следното нещо. Да, да се изкажем. нека да му дадем следното нещо. По-скоро е по-рядко да има по същия начин. Много е рядко. Няма няма кой пише в момента романи в които има библиография и цитати бележки под линия 100 страници. добре, 2008, 100. добре, ви сега нека, нека нека да уточним какво имаш предвид. Не, да каја, какво каза, предвид? Кажа Дали имаш каквото? предвид библиография и, има, и бележки под линия или имаш цитиране вътре в текста? Защото ако имаш пред цитиране вътре в текста не си прав. Стана направих разлика между разбрах че не съм прав. Дай сега да кажа какво ми Кажи. хайде сега Дайте ми време да кажа Дайте ми малко повече минутки. Та ми значи... любимата част от подкаста. Да. Разбрах, че не съм прав. Това няма, няма спор. За това да по-нататка, да продължим. А, значи, цитата какво представлява? Цитата означава точно библиографско позоваване на едно нещо, за което ти си използвал нали, като идея, включително и нали, като текст, за да продължиш нали, неговата, или пък да спориш нея нали, в някаква полемична а, а, реакция от твоя страна и прочее, но ти развиваш нали, това, което някой е продължил, коментираш върху него и така нали, науката продължава. Тоест, ето твой принос. Нали, не случайно едно от нещата, които се гледа, когато защитаваш, нали, да речем, докторат, дисертация, е какъв научен принос имаш. Той принос е възможен, действително, ако стъпиш на раменете на гиганта, тоест цитираш автори, които нали, преди това сте занимавали, защото ако ти си първия, това изглежда малко странно да се нарече наука. Значи, ако ти си първия, значи ти правиш нещо различно, не е наука най-вероятно. Има едно, една традиция, едно наследяване, има един принос, който се движи напред и това се получава, нали, чрез отбелязване на цитатите. Това трябва да са много цитати. Не е просто инцидентно да се един човек, нали? двама или десет. Нали, буквално, може би на 100 страници трябва да имаш 200 цитата, 300 цитата. Това нещо няма как да го направиш в един роман. Нали. Тоест, цитирането се оказва много важна част от писането на научни текстове. Изключително важна част. По това те оценяват като автор в науката, като учен. Колко пъти сте цитирали, къде сте цитирали как сте цитирали. Това не, да, е част така. от твоето авторство. Нали, ако ти си някакъв невероятен учен, но никой не те е цитирал, па и никой не си цитирал, ти никакъв учен. Нямаш импакт в автор, Ти си автор на някакви художествени произведения, може би, някаква литература пише, но не и наука. Така че цитирането показва нали, как работи науката като авторство. И тя е много важна, за да покаже нали, действително това приемство нали, и автора да се поеме отговорността. Нали, един автор губи Друг, и това е част от тази полемика в науката. Друг печели, след това пък обратно. Ние можем да го проследим това нещо, да вземем страна и най-накрая нали, да дигнем нали, флага, кой е победител. Да речем, след, друга, 10 години другия може да стане победител и прочи. Но това е една игра, в която автора е много важен и той трябва да бъде цитиран. Нали, не защото е написал нещо невероятно, аз искам си го чета преди да легна, а защото е прав за някаква истина, за която спорят учените. Художника, т.е. автора в а, литературата, да речем, или в изкуството, няма никаква а, задача да е прав. Той по никакъв начин не влиза а, в произведението си с идеята, че е прав. Аз нарисувах, нали, Мона Лиза. Нали, прав ли съм? Бъд, ма, защо не ме интересува това нещо? И не искам да споря с някой как се рисува Мона Лиза. Нали, тоест, аз не влизам в някакъв дискурс, в който нали, имам някакви ограничения или пък спора с някакви опоненти и трябва да ги цитирам, трябва да давам аргументи за това. И, и така нататък, и така нататък. Тоест, там съм изключително по-свободен. Да, бих могъл да кажа, че съм много повече автор, отколкото в науката, но просто бих казал, че е по-различен автор. И за това, примерно, как се развива днес науката. Аз съм съгласен, че тя се развива до така степен, че цитатите се пръщат в нещо толкова масово, че в един момент се размива самия автор. И това е форма на плагиаст. Ако ти си цитирал на една страница две трети цитата, имаш и два, два реда твой коментар, ами то това не е твое произведение. Ами това е сбор от цитати. Не става един бриколаш от цитати. Зависи, ако в крайна сметка не е резултата от това, което си направил, но вследствие на събиране на една брой трудове и имаш мета-анализ, който ти позволява да достигне до нещо ново, което не присъства в останалите М -м, е да, произведения. Това обаче. Нали, на цитатите. Но не. И какво прави чат GPT последно? Да mm -hmm. дам думата на Валя да ми обясни защо не съм прав. Но чат а, GPT почва да имитира цитати. Нали така? така Даже е. го видяхме на едно днес с теб. Така. Защото вижда, че това е практика, която показва научност на текста. Нали, едно yeah. произведение на науката е такова, ако има цитат. Само, че цитатите са пълна бутафония. Защото той не може да работи с цитати. Той няма източници в такъв смисъл, в който ние в науката признаваме източника. Няма авторитети, няма така сглобени идентичности. Макар че са разкази за авторите, разбира се, като учени. Както и да е, въпросът е, че цитатите са нещо изключително важно според мене, Uh, което обаче uh, се оказва изключително уязвимо в ерата на изкуствения интелект. Uh, аз с това нямам какво ти обяснявам, с това съм съгласен, защото внесе, защото необходимите, аз просто исках необходими е, дистанции. да му оставиш да го кажа. Оставих се. Както видя, с любо слушахме, слушахме и, една едва ще започнем записки да си Но изпитахме удоволствие, между другото. удоволствие защото се обясни, защото разви, идеята си. И тя изведнъж ни се показва в, красотата си. Да. А, но все пак аз бих казал като дистинкция на твоите дистинкции, че разбира се, това е така, защото самият идеал за научност работи по различен начин. Той работи с идеята за акумулиране на знанието и с идеята за прогрес. Литературата тя не работи през идеята за акумулиране на някакво знание, макар че литературата също е начин на познаване на света и по-специално романа. А, още по-малко работи през идеята за кумулативност. Но от друга страна, литературата, и това са много мощни теории, като да кажем теорията на Юлия Кръстева за интертекстуалността и е изобщо един куп теории в областта на постмодерното, ни казва, че литературата от един момент на сетне се превръща също така в едно отворено интертекстуално поле, в което всеки един автор Всъщност, имплицитно или експлицитно, повече или по-малко явно, спори с други автори, предизвиква ги, въпросира ги, задава им, открива някакви противоречия в тях, опитва се да ги надмине, опитва се да ги осмее, опитва се да ги пародира, да ги окарикатури. И това е един процес, който тече абсолютно постоянно. А, примерно Юлия Кръстева, една от основните идеи в нейната прочута теория за интертекстуалността е това, че смисълът в едно литературно произведение постоянно се измества по посока на други текстове, на други литературни произведения. И той всъщност е незавършен. А, има една прочута теория на. Харалд Бум, мисля, че беше нейният автор, може би и бъркам в момента, но това е теория за съперничествата в поезията. Mm. За това, че всъщност всеки един поет прибивава в едно определено поле на агон на съперничество, на конфронтация и на конкуренция с други поети. Така че тези движения съществуват или не тези, но подобни движения съществуват и в изкуството. И въпреки това, аз съм напълно съгласен с Иначе, с това, което каза, каза Стоян, че. Тази идея за това цитатничество, която в един момент надскача и извръщава. Даже бих казал целта, за която тя би следвало да изпълнява, а именно това да осигури някаква основа на познанието, на която ние да се. Облегнем, за да Не, можем, да, за да, можем да, да продължим напред. В един момент се превръща в самоцел, превръща се в пълнеж, просто и се превръща в това. А ти да генерираш някаква научна дейност, измерима по определен начин, защото това е разбира се най-лесният начин за околичествяване на приноса, през броя цитирания и позовавания, да натрупаш определени а, импакт фактори, индекс на хирши и така нататък, което може да те легитимира като учен. Излишно е да казвам, че а, има твърде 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 въпроси, които един такъв подход, подход отваря пред нас. Твърде много въпроси, с които той ни среща. Но аз бих искал да ви върна все пак към началото. Какво значи да си, какво значи да си автор? Дали да си автор означава просто да създадеш нещо? дали да си автор означава то да е излязло от твоите ръце. Дали да си автор означава да си онова, онази реалност, която стои преди произведението или означава нещо друго. Uh, само бих искал да започна този разговор и uh, с едно позоваване към античността, където, ако вземем Платон, например, в диалогът Ион, там това е един много кратък диалог, може би най-краткият диалог на Платон, в който става дума за поезията, покрай другите неща. И там uh, Платон развива една идея, която се среща и на други места у него, а е именно, че поетът всъщност не е. Uh, Особено автор на това, което той прави и произвежда, защото всъщност той дава просто а, тялото си и гласа си на божеството. Божеството е онова, което създава произведението. Ако препратим към Илиада, говорим за Омузо, възпей оне гибелен гняв. На Ахилъс и на Пелеев. Музата е онази, която възпява. А едат, пише. Аедът да, а Едът е просто преносителят, mm -hmm. просто съсъдът, през който божеството говори. Следователно, тук виждате, още тук виждате, че авторството е разколебано, защото авторът изглежда, че отсъства. Изглежда, че имаме едно тяло, което е в плен на определена лудост, мания. Платон изброява различните типове мании и лудости, гадателска, мистериална, поетическа и любовна лудост. Той казва, има четири големи типа лудости, които завладяват човека. Mm. И една от тях е поетическата лудост. Това е лудостта на поетите, които именно до толкова, доколкото Създават своите произведения, или огласят своите произведения, изричат своите произведения под въздействието на музата Бока полони и така нататък всъщност не са техни автори. А, подобна идея имаме само това, казвам и mm. ще го подам. Имаме идея и в християнството, където Бог е единственият, който създава екснихило от mm. нищо а човекът може да бъде единствено и само са автор на Бога. И mm. това, впрочем, колеги, това е валидно и от една перспектива, която не е непременно религиозна. Mm. А, скулптурът работи с камък. Писателят работи с езика. Uh, художникът работи с багрите. Имаме нещо, което е незавършено и на което авторът придава някаква завършеност. Има някакво незавършено битие, има някаква потенциалност, която, ще използваме една фигура на Аристотел, трябва да се превърне в актуалност. Но и във в всички тези случаи uh, е на лице идеята за това, че ти си съавтор и че всяко, сътвор... mm -hmm. всяко творене е всъщност сътворене. Тук, между другото, може би ще очудя, като ти кажа, че всъщност съм съгласен с това, като прочет, като, като изключиме частта с божественото. А, в смисъл, от моя гледна точка, не че съм автор или, или артист или нещо подобно, но нали, писал съм текстове, нали, правил съм нещо с ръцете си. Мисля, еса, уикенда правихме малки а, такива с някакви мидички, с някакви неща. Рисувахме неща с Диана. Ага. А, в нас смисъл, те са ли, част по трудово тип нещо, обаче Запален страшно съм. удоволствие, ли, такава, изпитваш и то произвеждаш нещо, не, нещо артистично. Сега колко артистично, друг е въпрос. Но, но в крайна сметка като резултат, да, ти в някакъв смисъл си автор, създател на това нещо, но след това, то, то като е създадено и като е там, то да е твоя собственост ти да, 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 да имаш някакъв. Някакво привързване към него като нещо, което си а, създал и съответно изцяло вследствие на тебе ми, Трудно. В смисъл, тед, аз съм ги да. Окей, okay, аз съм правил някакъв подбор, някаква селекция и така нататък вложил съм нещо от мене, ма те цели тия неща първо ги имал и преди. По същия начин с текст. Аз имам някакви вдъхновения от други хора, които съм чел, нали, от, от живота около мен и така, нататък, аз не съм създал живота около мен или а, тия текстове другите не са мои, които пък не са повлияни от нищо друго. Мисля, очевидно, а, то винаги е частично, то винаги е в някаква колаборация, дори тая колаборация да не може да бъде ясно изказана. То е нещо, което е повлияло в крайна сметка на този процес. И по този начин, всъщност, а, дори креативните дейности не са ли по сходен начин унаследеното нещо, както е при а, научните текстове. В смисъл, очевидно не по толкова Формуличен а, начин. Не, не толкова а, ригидно, а по-скоро в смисъл на това, че те винаги са а, нали, някакво наследство от други неща, които са случили. Може би не от други автори, а просто от други обстоятелства, които са случили на тебе. Това, за което ми говориш, ми напомня много на Бруно Тур и неговите дейци мрежи, че всъщност всяко нещо, което правим е резултат от някакво съюзяване на множество фактори, mm. които заедно Стават причината, но не само ние единствено, mm -hmm. за настъпването на определен резултат. Тоест, за да можеш ти да създадеш каквото и да е било в този свят, трябва да действат поне още един милион причини. Mm -hmm. Грубо казвам. нали? Така че няма как да си авто в този смисъл, ако не съществува критичната зона, няма го слънцето Точно а, и. Почва да изборяваш тук. Абе, е накратко, детерминизъм. Това да, да, искам ти кажа. Наистина има такива съюзявания. Разбира се, че има да. много предпоставки, за които да. Не, трябва да, да, да следиш, за да може да случи авторство. Но все пак някой трябва да изпъкне. Затова авторство е метафизика. Това не е просто физика. Затова автора е този, който. Това е агента. затова е Бог, който е подобието на човека, който изпъва точно като субект на фона на, на, на една обективност. Нали? Той е пейзаж, който Бронола Тур отрича, че съществува. пейзажа се движи. Няма такова нещо. Няма околна среда. Mm -hmm. Всичко е непрекъснато. Ние сме правили за Холбионт mm -hmm. специален епизод. Така че това, което казваш, е вярно за абсолютно всяко нещо. Нали? Mm -hmm. така е, и това да. не е точно детерминизъм, а е много специфична форма на взаимодействие между всички същества, които заедно се озяват на опрени места по определен начин, за да постигнат някакви резултати. Тук седя под формата на някаква кръпка, или пък така нареченият субект, дец, а... мрежа. Нали? Така че това, което значи, говориш, го има с много по-широко. Това, е, това, е, това, това, да. това, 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 което, това, което Стоян казва, то може да има и други, обаче, и други артикулации. В смисъл. А, разбира се, това е и въпроса за традицията. Mm -hmm. Защото това, което Латур нарича мрежи или субекти мрежи и тези сътрудничества и съюзи, всъщност те препражат към едно добре познато на херменевтиката Понятие именно понятието традиция. Ние всички сме завладени от една традиция, тя ни, а, предпо, тя, тя ни предполага тя предстои на нас самите и ние постоянно сме вплетени в, в нея и поради тая причина нашето мислене е всъщност мислене в традиция. Няма мислене извън традиция, разбирано като общия езиков фон, контекст, в който всяка мисъл, произведение на изкуството, творение на човешкия дух и така нататък стават възможни. Но аз искам да кажа друго. Да, обаче забележете, това понятие за творенето и сътворенето през просвещението и малко след това и в епохата на романтизма, тотално бива дискредитирано. В един кант например, в учението за гения ще се покажем с абсолютна категоричност, че ако ние трябва да говорим за гении в областта на изкуството, то това ще бъдат онези, които създават абсолютно оригинални произведения. Онези, които не подражават, а онези, на които другите могат да следват. Не да им подражават на тях, защото това не би довело до нищо ценно, казва Кант, но да следват какво? Правилата, които те са дали. Типичният пример е Поликлет, неговия канон, това е прочутата фигура и трактатно, и фигура, която определя човешките пропорции, дали? която се възпроизвежда в античността многократно. И това е един от, нали, това, днес оттам идва и думата канон, впрочем, това е първоначално пропорцият на човешкото тяло. И Кант ни казва. Геният е онзи, който дава онази природна сила, природна сила, природна, която дава правилата на изкуството. Изкуството не може да има правила изработени от самото себе. То само не може да изработи правилата. А разумът не може да изработи тези правила, защото самият той работи по определени правила. Следователно, онзи, който дава правилата на изкуството е гения. И забележете, гения не може да обясни как това се случва. Омир не може, подобно на Нютон, да обясни какво се случва в акта на създаването на Илиадата и Одисеята. Поради тази причина за Кант геният е именно Омир, а не Нютон. Защото Нютон много добре може да обясни. Uh, кое го е довело и как го е довело да е конструирал определен експеримент и така нататък. Така че Кант ще бъде, Кант ще бъде категоричен. Uh, за да можем да говорим за автор в смисъл на гения, това е едно понятие, което е изключително влиятелно в немската романтика, изобщо през 17-18-19 век в Европа. Изключително влиятелно понятие. Uh, ние трябва да имаме предвид само такава дарба, природна сила, казва Кант, която дава правилата на изкуството и която създава абсолютно оригинални произведения от нищото. Да, само че това е много висока топка. Нали? За да си автор не е нужно да си гений. Mm -hmm. нали? особено че закона нашия за авторското право и сродните права, нали, ето автор е физическото лице, в резултат на чиято творческа дейност е създадено произведение. Тоест, просто си физическо лице. Да. И създадеш едно произведение в резултат на творческа дейност. Тук, между другото, няма някакъв особен високо прак за това, нали, да преценим, че едно не е нещо е творческа дейност. стига да има произведение, т.е. да е обективирано и да е резултат от някакво усилие от страна на човешко mm -hmm. същество, ти ставаш автор. Точка. Само искам едно уточнение, защото искам да, да. си задам този въпрос от известно време. Откакто и двамата казахте, нали, ти беше упрелил, ти за да си автор, т.е. ти си написал книга, монография, прочее, сборник нали, и така нататък. Нали. Мисля, дай ги като да. примери ти дай пример, ако отидеш просто на стена и напишеш нали, песъка е ухо, нали? а, между тия неща има, има някаква пропаст, най-вероятно, но все пак най-вероятно можеш да стигнеш до някакъв бер минимум, след който вече не си автор. В смисъл, ако, ако е едно изречение, автор да. ли си? Много по-лесно е да кажеш кое не е автор, а кога не си автор, кога не е на лице авторство, отколкото кога Uh, е, е авторство, между другото. Тоест, като махнеш всички уния случаи, в които не си автор, си автор. Не си автор, когато повтаряш. Mm -hmm. Това е. Когато това, което кажеш, е повторение на нещо, което някой друг е казал. Това е много най-низкият тест за авторство в право. Аз няма да съглася с тебе, стояне, и ще дам един пример с прочутия, прочутия разказ на Борхес. Знаете, Борхес е много силно свързан с това, което се нарича постмодерна литература, който се казва Пиер Менар, автор на Дон Кихот. Какво ще се случи, ако, давам пример, Стоян Ставро напише изречение по изречение, дума по дума Дон Кихот? Това същия Дон Кихот ли е написан от онзи серванте, за който ние не знаем почти нищо и който се оказва, че в биографията му няма е абсолютно нищо интересно, но който видиш ли е създал един от най-великите романи на всички времена? И ако стоян Ставро в 21 век напише дума по дума, изречение по изречение Дон Кихот, какво става с Дон Кихот? Очевидно това същия Дон Кихот ли е? А, всяка една дума вече означава нещо различно. А, всяка М -м. една фраза вече означава нещо различно, защото идва от различна традиция, защото има различно Тобълзе. време. За защото нещата вървам. са се сменили. Така че. Да, е, а, така че провокирам те само от тази гледна точка, че в случая виждаме повторение, което е абсолютно буквално, но което и това упрени философи, знаеш, делос и така нататък, много добре са го, го хванали, че всъщност повторението генерира различие. А, и си мисля, че. В този случай, това, което каза, може да бъде по този да. начин атакувано. Ми вижте, а, то тогава тога няма да има плагиатство изобщо. Всеки плагиат ще каже, аз написах нещо ново. Тук само, само... Защото да, имах нещо друго. Преди. Само да вметна едно уточнение. А той няма нещо е... друго преди. Той има нужда, той има предвид това. Това го има. Тук само едно Ба... уточнение, защото това ми е любим разказ. Тук да. не говорим за приписване. Той не е взел... А... Да, това няма как е... Затова но... говорим за една фикция. Да. Е, естествено, е, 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 да. е, е, да. е Постмодернистите обичат да говорят за такива... На ли, фикции, които на, ли, на практика са поставторови също би да, казал. но Тога, те, те нарочно пушват нали целия разговор извън полето, в който той е възможен сега на... не, не, не пример на практика. Не, защо? не, Що не, ще не, го сласкат, не си прав. Не, не си прав. Погледни на, погледни За на това. Не съм прав. Абе, ме не знам защо така. Ама ти заемаш много защитни позиции. Погледни на това като на мисловен експеримент. Стоя, Стоя ние не, сме погледни. Аз го правя. Не, Аз, го, го като... юридически казус. И мога да му отговоря веднага. Разбираш? Като юридически казус няма нищо сложно в този експеримент, освен ако искаме да влезем в модерен Как така изведнъж заскобяваш абсолютно целия си философски бекграунд човек, не, който от повече от 15 години казал, работи философски и изведнъж ставаш Защото Защото авторството е право. Така му е, е угодно. А, а, така му е угодно. Точно така. Кому е угодно? Кой продаст? Аз не мога да казна, приятно ви двамата. Не знам да, нещо. Нещо да. съм излишен на да. да се строгнаска. А, да, ми не знам. Ако не съм убедителен, да млъкна тогава. Тук всъщност, в, в, допълнително в тази история, която е за а, Пьер Менар, автора на Дон Кихоте, а, в, в този това, в това разказ, всъщност става дума и за нещо друго, което мисля, че е полезно да хванем да изследваме. А именно, а, нали, смисъла, който придава автора в рамките на произведението. Mm. Тоест, има ли, има ли нещо, което. Знанието за автора, нали, контекста в който той е бил, историята, която е неговата, нали, той като конкретна личност с неговите си странични деяния от това, че е написал съответното произведение, което всъщност ни осветява по такъв начин а, произведенията, така че да е много по-различно от това, ако просто беше анонимен. Е, Мисля, <същи> да можеш да го прочеш по един начин, ако знаеш кой автора, <същи> и по съвсем различен начин, ако не го знаеш. <същи> <същи> прав ли съм, ако почна да говоря или аз <съправ> съм прав? Започи! Е, <съправ> това е, как да кажа, в голяма степен клише, нали, първо а, автора работи върху произведението, после произведението работят за автора, или обратно казвам, по друг начин казвам, <съправ> първо авторът работи за името си, след това името му го работи за него. Тоест със сигурност има някакво раздояване. т.е. автора и човека, който е написал произведението, са две съвсем различни неща. <съправ> На практика. Нали, автора е просто м, една конструкция на читателите, която обаче е подкрепена в някакъв властови дискурс, да речем, mm. който се е наложил, нали, когато говорим за Ели Койси, че това е автора и той е толкова интересен, затова произведението му трябва да се чета. А всъщност, кой автора, нали, е автора е второстепен, да не кажа незначителен въпрос mm. с, поглед, с оглед и в рамките на този дискурс, който се е наложи. Така че автора е едно а, чудовище от странна страна на нали, страна, което Окей, okay, той е интересен сам по себе със сигурност, той обогатява контекстуално произведението, стига mm -hmm. обаче нали, това произведение предварително да има някакви качества, макар че е възможно и друго взаимодействие, динамика е със сигурност цялото това нещо. Но така или иначе, според мен автор не може да бъде уловен. Нали, когато говорим за нали, точно този контекст, за, този, за който ти говориш, той е за художествени произведение, или пък за артистични такива а, произведения, защото там наистина всичко е една, презент, една, една игра на авторство, включително аз и играя, Не толкова важно какво съм направил. В един момент, ще помнят само моят стил, да речем. И това е, между другото, един от проблемите с изкуствения интелект, където аз мога да открадна стила ти, нали? mm. да съм по-добър даже в твоя собствен стил а, на рисуване. А, ако ти си успял да намериш това оригиналност в рамките на стила си. Тоест, нали? това е едно стилизиране на автора, който всъщност се самоопитомява, така че да позволи на публиката си да го разпознае следващия път, когато той излезе пред нея. Това е доста неприятна такава. Нали? а, uh, uh, саморефлексия, която обаче е ограничителна, за да мога аз да остана верен на себе си в някаква степен. Затова обаче всеки автор е отворен до смъртта си и никой не е автор до край преди да умре, защото до тогава мога да се промени и в един момент mm -hmm. аз да не мога да позная авторството, което означава, че той наистина не е завършен като автор. Така че, виждаш, цялата тази работа е по-скоро, пак казвам, метафизична. Uh, и тя има за цел наистина така да енергизира субекта, да го превърне в uh, някакъв Властови, бих казвал, фактор, най-малкото върху дискурса относно собственото си авторство и неговото контекстуализиране около произведението, което създава. Така че това нещо, между другото, в, в, в съвременния план, където виждаме супер много инфлуенсери, виждаме го как функционират изцяло техническо ниво. Те създават определени. Нали, така, клишета, образи за себе си и ги монетаризира. Защото има си mm. инфлуенсър за това, има си инфлуенсър за това, а за всяко нещо си има точно. Пред, те са произведения съдържание. Да? Готов, да, формат имаш, който да, просто да. отиваш, изливаш ни пари и той прави това, което искаш, да. защото знаеш, че на, mm. на него реагират те и тези публики, които са ти таргет, Да. И ти можеш да си този инфлуенсър. Няма значение, да. Но това, нали, това е точно толкова, а, как да кажа, това е много подредено авторство, което е нали, технически подредено в някаква степен, но може, то може да бъде. Да е езотерично. Един поет, примерно, ще се опита не да бъде, бъде недресиран, дори в собствения си стил и прочее да изненадва. И така, това са различни стратегии за създаване на различни профили на автори. Но за мен, между другото, и това може да е интересно. Със сигурност. И това се, как да кажа, това се. Uh, стимулира да се говори за авторите, за да може нали, те да бъдат, как да кажа, uh, валутата, през която да продаваме произведението в някаква степен. А дали, а дали е само това? Защото според мен е, особено в примера, който даваш, ще нали, изкуство и интелект. Нали, как мога да открадне стил и така нататък. Ако си спомняш, бяхме говорили по темата mm. за това как на никой не му е интересно да чете произведение на изкуствен интелект. Не защото е лошо задължително, защото може да и, може да и добро. Просто на никой не му пука. Аз не познавам човек, на който да му пука за произведение на изкуствен интелект. Мисля, аз дори ако фана утре да прочета най-доброто нещо, което съм чел, ако знам, че е от е, някаква форма изкуствен интелект, губя интерес за никакво време. Съответно, тук подозирам присъствието на автора, съответно присъствието на някакъв човек, който все пак има имал някакво намерение, някакъв контекст, написвайки нещо, нали, той има една стойност, която а, дори да, да я откажем, че той е ирелевантен е само от към гледна точка продаване на книгата и така нататък и някаква властова динамика и тъна, мисля, че все пак предава някакъв контекст, някаква дълбочина на произведението, която иначе просто е нямаш. Ако, ако отидеш пак към изкуствения интелект, той няма как да я И Все, пак трябва да правиш социологическо проучване за да разбереш дали тая твоя интуиция е вярна. Пенсио съм съгласен. Да, особено аз, ти. Аз, аз, иска, аз бих искал да се, да се, да се върна е към това, което да. аз искам да се върна към това, което Лего каза. Действително изглежда, че за да мислим за автора какво или кой е той, дали е функция или е някаква субстанция или субект, защото общо взето ние сега гравитираме и около двете. От една страна казваме и говорим за автора така, все едно той е живо същество, създател, който има намерение и така нататък. От друга страна обаче говорим и при малко стояние го спомена за автора като конструкция или като функция. Аз малко ще кажа нещо за смъртта на автора. Има два много известни текста по този повод. Но преди това искам да кажа, че изглежда, имаме нужда от автора, именно заради е, разбирането на самото произведение. Защото за да подходим към самото произведение, сякаш ние имаме нужда да доберем да се доберем до това, което се нарича интенция или намерение на автора. изглежда какво иска да каже автора? Класическият <съпрос> въпрос а, а, в средното българско образование, който се поставя карикатурно, макар че аз не знам защо е карикатурно, обикновено повечето хора се подиграват не, на това. Защото какво е казал а, автора? Не какво е искал. От, от, там е карикатурата, според мен. А, той искал едно, ама кой е казал е съвсем друго. Ние трябва да разберем какво е искал. Ма, тя, тя, тя и в двата случая ми се струва. Само профани биха могли да го да, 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 да карикатуряват по този начин образователния процес, защото всъщност това е един въпрос, който касае херменевтиката. Обичанте, Става, те, вали, Много е Става каса, касае въпрос за херменевтиката и за изкуството на тълкуването. Ние тълкуваме произведенията през намеренията на техните автори. Когато ние знаем, че един автор е искал да създаде а, роман, когато едно произведение е било създадено така от неговия автор, така, че то да бъде вписано под правилата, жанра, условностите на романа, на нас ни е по-лесно да разберем какво той е искал да ни каже. Ние имаме нужда от автора и имаме нужда от интенцията на автора, защото сякаш ако това ни бъде отнето, ние ще се окажем да висим в празното и пусто пространство, едно пространство на от всякъде обсаждащи ни въпроси, без никаква посока за ориентация и тогава смисълът на произведението сякаш ще ни се изгуби. А, така че, когато ние поставяме въпроса за автора, ние не поставяме въпроса просто за това, кой емпирично го е направил и създал, а поставяме въпроса за това, какво е било намерението му. Като, пак казвам, М -м -м. отъждествяваме разбирането на намерението с разбирането на произведението. И веднага ще направя реверанс към, към, Стоян, че и в правото има горе-долу подобна, подобна, идея, която става дума да тълкуваме какво искал да каже законодателя. Нали? И знаем в, в една от основните традиции на тълкуване на конституцията на щатите, оригинализма и така нататък, да не влизаме в подробности. Затова трябва да разберем какво е, каква е интенцията е, и която е отлята в употребата на определени думи, в контекста, когато те са ви създали, за да можем да реконструираме това mm -hmm. намерение и за да можем да го използваме, разбира се, за наши цели. Mm -hmm. Така че имаме нещо подобно в този случай, но това са въпроси на тълкуването, това са въпроси, които ни помагат да намерим пътя си към произведението. И без да давам пример с... Защо да дам пример със себе си, просто защото на мен емпирично ми се случи. Аз случи се така, че съм автор на една книга, която вие сте чели, имате я на нощните си шкафчета, даже може би спите... спите върху нея, спите. може би спите, слагате под възглавницата. Впрочем, за Александър се казва, че под възглавницата си слагал две неща. Първо кинжала си и второ Илиада. Ми ще кажеш, твоята книга. А, са, моята е книга да... с... Александър <laughs> Велики. Александър Велики. А, не да, просто Сашко, но не смисъл, а, да, мен един от съществените въпроси, които са ми задавали, или които съм чувал да се задават по отношение на това, е какъв е жанр на книгата. Тоест, какво е искал да напише автора. А, защото ако ние сякаш знаем, че той е искал да напише роман, а, тогава добре, нямаме проблем да разберем дали е станал или не е станало. Ако той е искал да напише епиграма, тогава знаем или не знаем дали е направил нещо или не е направил нищо в м -м -м. 340 страници или колкото е там. Да. Нали, епиграма нали, малко. Да, да заявиш. Така, трябва да Виж, така че, но това, и с това ще приключа, това е симптом именно не толкова за това какъв е автора по онтологията си или по метафизиката си, да цитирам Ставро, а по това какви са нашите потребности и как функционира това литературно поле или полето на дискурса в този случай. Бих казал, че при законодателя специално, където наистина има субективна и обективна теория за тълкуването нали? Mm -hmm. което е някаква така секуларизирана версия на екзегезата, в нали? смисъл цялата херменевтична там теория, която е, но а, всъщност в правото има голяма битка за това дали трябва да тълкуваме по съгласно на намерението, или mm -hmm. това е стария историческия mm -hmm. смисъл, или актуалния. Този, no. който е в момента, uh -huh. и тогава е обективно. Четеш, no. имаш текст, няма, няма автор, има текст. Че ти, no. ай сега направи го така, че да е удобен, грубо казано, за новите социални реалности, така че да постигнем едно справедливо решаване на определен проблем, нали, казус. А, докато другото е, може да не е справедливо, но трябва да видим какво е казал тогава. Ако искаме да го променим, no. да дойде някой да го промени yes. и да стане възвеш... нали, Това е субективната историческото no. тълкуване и а, нали, обективната теория, която иска актуално тълкуване на, на текста на закона. Но там е много чиста ситуация, в която виждаме, че няма автор. Защото това е опит да спасим автор някъде, където няма такъв. Нали, е, един закон е, преду, е взет, нали, с, от 400 човека, mm -hmm. да речем, 350 са гласували и за. Законодателят е абсолютно абстракция. 250, в случай, да. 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 Няколко са гласували против. Точно Добре, така, да. Как разбирам аз от тези 250, които са били 52%, да речем, без значение с цифрите тук и, и числата, но а, как разбирам какво точно е било тяхното намерение? Да, има мотиви все пак mm -hmm. в внесения законопроект. Той минава през първо, второ, четене и така нататък, но то е толкова сложно това разместване на всичките мотиви, че най-накрая никой не знае кой имал е предвид автора, защото просто автор няма. Mm -hmm. Има един процес комуникационен и тук влизаме mm -hmm. директно в тая една книга, която тук се пази толкова време на Хабермас. не Влизаме в един делиберативен процес на обсъждане, който най-добре е случай е идеализиран от Хабермас, в който много хора се говорят, най-накрая решават, че аби има основание да приемем по този начин да е закон. No. да е така. И всъщност, кой автора? Нали? Тоест, в този смисъл не може да има а, дизайн или изкуство от комитет. Не, има съавторство, има, но и сега, когато има се е много сложно кой кой е направил. Обикновено се правят ни протоколи в науката. Е в науката това ще я ти да. е така, че в науката този въпрос не, е решен. Са, но, но представи си, нали, наистина, али двама, трима, четирима. Имаше един въпрос, който беше много любопитен, го изследваха в науката беше. Ако има повече от 100 автори, колко процента трябва да дадем на всеки един от тях при за годишната тестация. това, ми изглежда не от философски мисли, че съм го дал и като пример, ми изглежда абсурдно. Нали, ние да напишем 120 човека статия. Нали, Кой автор вече там? Коя дума Но съм написал аз, ако е тестът? Само, извинявай, да. в една скоба. Тук да. отново се показва разликата между хуманитарните и природните да. науки. В хуманитарните mm. науки рядко е да се види дори и двама mm. автори на статия. Много е рядко Делеос Гатари, които da. пишат книги. Тандеми заедно има, са тандеми. Те са, нали, те са нещо, което, което е много рядко в, много в, в литературата. Е в литературата mm. също е много рядко. И в mm. и Петров и така, така. Да. Но в науката. Именно защото идеалът за научност е такъв, точните науки, да, за, за тях говоря, е точно обратното. Там е правило сякаш... Е екипа да пише. Екипа да пише. И разбира се, тук има поредица от спекулации за това как научните ръководители се слагат а, вътре и те задължително присъстват статият също на докторантите и така нататък и така нататък. Да, да, да. тук имайте първи, също, и, и само да го вметна като уточнение, нали, имайте предвид, че серия все пак от статите нали, имат такъв болюк от хора в тях, защото то обикновено е приема някаква лаборатория. Има някаква постановка. Да, да, скътно, хората, да, да, които да, са участвали, да, не че някой е отишъл написал три думи, нали. Той просто е ходил да, и е смене филтрите да, там. Е но... съответно той има прилиз към да, цялата... има, има Нет, дори точно. когато не става дума за лаборатория, да кажем за моето поле философия или медицина mm. и психиатрия дори и там, и това е световна практика, е абсолютно нормално се разделят функциите. Да кажем, един прави статистиката, един пише текста, един прави самия експеримент. В този mm. смисъл няма, няма никакъв проблем. Но пак казвам, симптоматично е, именно по отношение на идеята за автор това, че в нашето философско поле пак изключително рядко се срещат повече от двама автори. Двама е абсолютен финал. А, а, в България имаше един такъв тандем. Това са нашите колеги Мария Калинова и Камелия Спасова. А, две изследователки в литературоветки, които пишаха малко по удавна пишаха двете много в тандем. Има поредица от статии, mm. техни, научни статии, mm. нали, или така литературно-философски, които са подписани от двамата. Но това е общо взето и, м, рядкост. Yeah. За разлика от науката, където отворете едно списание независимо Точни, дали дали е точния да. да, да, много казвам. Да, това това имам предвид. Естествено, за истинските да. науки. да, но, но не, до медицина, психология, да. психиатрия, също така ще видите екипи. М М да, и, и, всъщност тогава... Човек не може има... да е сам автор. Няма сам автор. Да, това си Няма сам автор, автор да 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 мрежи, Няма. дейци, мрежи така нататък. На но, все пак, нали, в този процес, когато участват много хора, които комуникират, основно в публичната сфера, и Хабермас акцентира това върху новата книга, която излезе и на български. много бъде... структурно изменение на публичността и делиберативна политика. Делиберативната пол политика. Чакай, че тук ще цитирам нещо, да не ми избяга. А, в тази книга, която излезе, нали? наистина една година след а, излизането на самата книга на, на, на немски язик, даже ще да излезе и те беше готова доколкото разбрах и а, в момента в който е и на немски язик и на български което наистина чест прави на професор Телиян Йотов че я е превел и, и имам възможност да я четем на български язик но там в този разговор нали, в който някакви хора обсъждат Някакви свои предпочитания за определени форми на вземане на определено решение. Е много важно и това, между другото, е, как да кажа: кантианска традиция. Кант, при посвещението смята, че публичната сфера, там, където са медиите реално, е създадена именно с тази цел те, които знаят, са компетентни, да извадят от блатото, т.е. да просветят те, които все още не са достатъчно зрели, не са стигнали до своето пълнолетие. Такива са всички жени според Кант примерно, и по-голямата част от хората. Нали. Mm -hmm. Тук таме има няколко човека, които знаят какво е това просвещение то, и защо нали, то трябва да бъде някакси э, стимулирано. И всъщност това са авторите. Значи в този, тази, публична сфера, разговора с, се осъществява между хора, които са пълнолетни и е, той е насочен, нали, те спорят помежду си, разбира се има някаква полемичност, за да Извадят, така да се кажа, от незрелостта останалите, които са публиката. Това е публичното пространство. Там има е няколко автори, които говорят помежду, всичко знаят, гледат и кате, е, вето. това е така. Разбирам, нали, те провокират тяхното незнание, и по този начин създават нали, някакво знание. Mm. И в крайна сметка те ги просвещават. Ето, това е нашия епизод за просветителите. Mm. Авторите mm. са просветителите. Това са според Кант. А тая традиция, разбира се, от канта е преживява страшно много еволюция. Mm -hmm. Ха, Берма се продължава в един нали, много по-различен контекст, който той нарича делиберативна демокрация. Нали, това е демокрация. Има много хубава бележка на преводача какво означава делиберация. А, изключително, а, според мен, добре, идва от либра везна а, и претеглям, разглеждам внимателно нали, възможност да осъществим обмислене на ум или обсъждане на други хора или. А под по делиберация деб, трябва да се има преди, претегляне на аргументи и вземане на решение, а не само обсъждане. Есть, но, но за да претеглиш аргументи, преди да вземеш решение, не просто да обсъждаш да даш мнение, ти трябва да знаеш. Т.е. трябва да си компетентен, трябва mm -hmm. да си пълнолетен, т.е. да си просветен. Тоест, това са хората, които могат да речат себе си автори. Само, че. А, новите медии, казват, и те са между другото един основния фокус на този текст, едно ново структурно изменение на публичността и делиберативната политика, новите медии променят по корен начин, по корен, по корен начин на авторството. Защото ако Гутенберг създаването на книгата е направил всички читатели, създаването на социалните медии прави всички автори. И когато направиш всички автори изведнъж без те да са готови за това авторство, те почват да функционират по един доста така неадекватен начин в качеството си на автори. И това казват, нали, всъщност, Хабермас, че е много важно и ще ни отнеме много време, докато всички станем точно толкова качествени читатели. От появата на Гутенберг, колкото качествени автори бихме могли да станем след социалните медии. Mm. Нали, така че ние трябва да се научим на това, на това особена форма на авторство. Ето, все пак ще прочета нещо от Хабермас uh, за политическата роля нали, на, на, на автора. Защото тук е точно, и, защото това извеждане на автора е определено и овластяването му, нали, на фигура, която в публичното пространство ще има какво да каже. Другите няма какво да кажат. Така че свободата на словото, и кам го е смятал, нали, е свобода на, на авторите, а не на всички. Hmm. Те хора, които имат какво да кажат, знаят какво казват. Нали? Ето и връзката с авторитетите. Та, политически подходящо възприемане на ролята на автора, което не е също като ролята на потребителите, може по-скоро да изостри осъзнаването на дефицитите в собственото ниво на познание. Точно това е идеята: като чуеш автора, нали? да разбереш, че ти имаш дефицити в познанието си. Ролята на автор също трябва да се научи. И докато това все още липсва в политическия обмен в социалните медии, качеството на напълно спонтанни Дискурси, защитени от несъгласни с тях мнения и критики, ще страда. Нямаме качество. Мисля, mm. че всеки го вижда в социалните мрежи. Едва тогава възниква опасността от фрагментация във връзка с едновременно разкрепостената публичност. Нали, тая публичност, която се създава от такива множество автори, не готови да бъдат автори, се нарича от Хабермас, разкрепостена публичност. Mm. Неограничените комуникационни мрежи, които се формират спонтанно около определени теми или хора, инфлуенсъри, разбира, те дето трупат лайкове, могат да се разпространяват центробежно и, също, и в същото време да се кондензират в комуникационни цикли, които догматично се изолират един от друг. Разбирай, балони. Не, такива точно mm. изолирани ехокамери. Не, тази фрагментация, не, която настъпва около отделни автори, които не са готови да работят за консенсус, защото те не създават някаква публичност около mm. себе си. Те просто разграждат тая публичност, която може би са заварени, като затварят някакви потребителски групи в определени Euh, нали, Ехокамери. Те могат да са тръгнали без намерение даже. Мисля, просто да е станало естествено. Но при доста хора. Така се случва. Да, Те да. са почнали да, правят, да пишат неща, да правят нещо във Facebook и хората са почнали е. да ги лайкват. Защото никой не ги е учил да бъдат автори. Да. Те просто са почнали преди, има, че имат техническата възможност да пишат някакви неща и... Озовали се там по -неволе да. едва ли не? Да. А, да, така че, а, и, и това, което обаче а, ги прави, а, как да кажа, склони, те вече да не работят в публичната сфера, в една полупубличност, е нарича Хабермас. Е факта, че те говорят за много неща, които нямат публично значение. Тоест, такива, той нарича анонимна интимност, даже. Не говорят за някакви неща, които никой не ги е интересува никога преди. Някой, примерно, се снима живота някой, през цели. И Това е вече голяма работа. Всички го зяпат, гледат го, и това е някакво полупублично пространство, в което едва ли не той събира някакви хора. За какво? Каква е делиберация там. Това ще обсъждаме точно, ще претегляме, за да вземем някакво решение, което е значимо за всички нас. Това е полупублична сфера, която обаче събира големи публики. А тук. Е само... Тези публики не са политически активни. Е, едно само са уточнение. Тоест, тук говорим по-скоро за създаване на текстове, защото ти дава пример да. с... с, с према, някой си снима живота и така нататък. Това вече е малко по по-различно е. нещо, обаче не е ли смисъл? нямаш ли разликата, че ако някой иска да снима котката си всеки ден, но завинаги, просто хората се сцепват да гледат котката му. То е някаква форма там просто на естетика, която може да е някаква възвишена естетика, но в так, някакъв. Сел. Пак си автор, а, но, но, но там нямаш пък тази заявка за някакво, някакво политическо твърдение и така нататък. TikTok ти, си ти показва, пичага. че текстът е умрял, не само автора. Да. Текстът е умрял. В някои медии, социални мрежи, текст няма. Реално, ако има, то ще е под формата на някакъв емотикон. примерно. Да речем, повече емотикони, отколкото букви има. Тикток, нали? Всичко е видя. Така че, в крайна сметка, не трябва да се ограничаваме до текста. Нали. В да, това, но. Тая форма. Интересно, да? е, интересно е, че. Uh, тези инфлуенсъри и така нататък се uh, типологизират и назовават именно като производители на съдържание, а mm -hmm. не като автори на съдържание. Кай, да, и и... го споменахме. Ти го споменава по-рано също така. И аз се чудя защо това е така. Uh, изглежда, че е на лице някаква в общественото съзнание, така се каже, или в дискурса, който споделяме, е на лице някаква имплицитна диференциация между двете. Uh, и езикът в случая е много инструктивен. А, изглежда, че нещо прави от всички тези хора, дори тогава, когато те произвеждат текст, да бъдат именно създатели, продуценти. А, Бенемин има един известен текст, няма да стигам сигурно до него автора като продуцент, но а, първо разбира се, това е економическия модел, който оказва влияние много съществено върху развитието на авторовата функция. Той особено много се развива в Средата и 19 век и 20-ти век добива своята абсолютна така, апогея си като концептуализация. При Бенямин и изобщо при марксизма също така. Така че от една страна производител носи в себе си очевидно идеята за това, че ти си произвел нещо, което продаваш mm -hmm. поради това, че си го произвел и поради това, че имаш някакво право върху него. Но според мен авторството предполага една особена етика. И това е нещо, което на мен ми липсва в а, а, дискусиите за авторите днес. Че онова, което дефинира авторът лично за мен, а, е не толкова функцията, която авторството изпълнява, която е безспорна функция на нивото на дискурса и която позволява дискурсите да се отчленяват, разгръщат и така нататък. Може би ще кажа после няколко думи за Фукош, от не мога да минем без тези два големи текста за смъртта на автора, но това, което а, дефинира, поне в моите очи, автора е това, че той е някой, който носи отговорност за това, което е направил. Той носи отговорност и това, което е направил е проява на м неговата, бих казал, свободна воля при всички оговорки за това какво е свободната воля. Какво имам предвид в този случай обаче? Имам предвид, че въвеждането в полето на отговорността винаги е свързано с въвеждане в поле на крайността. Осъзнаването на отговорността е осъзнаване за онова, което ти си направил като крайно същество и като същество, което е способно да сгреши. Всяко едно, а, всяко едно човешко действие е действие под условието на човешката крайност. Веднага ще направя още един реверанс към стоян, а, различните форми на умисъл, и на вината в наказателното право, непредпазливост, самонадеяност и така нататък. Същност, какво са, какви са всички тези артикулации, ако не а, експлициране и извеждане на преден план на а, този основен факт, че човекът е крайно същество и че той понякога не знае онова, което трябва да знае. Понякога той не действа така, както трябва да действа. Той действа самонадеяно, той действа непредпазливо и така нататък. И за това той носи определена отговорност, която е по-малка, нали, така да се каже количествено, отколкото в пълния, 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 пълния смисъл, когато той умишлено и предумишлено прави нещо цели, иска да постигне определен ефект. А, давам този пример с наказателното право, защото според мен именно чрез него ние можем добре да видим как Авторът, в едно време, в което е време, а, стоян каза в началото, време на изтляване на авторитетите, авторът се представя именно пред нас като някой, който носи отговорност за това, което е направил, защото това, което той е направил, е форма на постъпка. А произведението. Е форма на етика. Създаването на произведението, казването на някакви неща в това произведение е форма на етика. Това означава, че за него се носи отговорност. Носи се отговорност като крайно същество, като същество, което съзнава, че онова, което е казано, казало, онова, което е произвело, е винаги под въпросно. И именно защото а, изкуственият интелект не може да носи отговорност. И именно защото при изкуствения интелект понятието за крайност изобщо няма тази онтологична и екзистенциална дименсия, която има при човешкият субект. Именно поради тази причина аз пък свързвам това, което Любо каза в началото, че преди малко, че всъщност на него му е безкрайно безинтересно какво би могъл да произведе един изкуствен интелект. Защото изкуственият интелект не носи отговорност за създаденото от него. И поради други причини. Само едно уточнение пък да направя за това, което ти каза, от тебе, в някакъв смисъл, нали, инфуенсъри са нали, по-скоро креатори, нали? създатели а, или съответно правят съдържание и прочее, не автори, именно защото и те не, носят, не усещат, че носят подобна отговорност. Именно поради тази причина, hmm. ти ме прекъсна, аз тях да дам това пример, но го изгубих някъде в мрежата от асоциация, <laughs> която ми дойде докато почна да говоря. Да, именно поради тази причина, нужно ли е да се позоваваме на всички от тези инфлуенсъри, които всъщност инфлуенсват към самоубийства, всевъзможни харм практики и така нататък и така нататък, По една или Друга форма, разбира се, може да не е директно естествено, но които оказват влияние, формират обществено мнение, което е а, деструктивно. Mm. деструктивно. А, а, инфуенсърството а, през да кажем, селфита на опасни места. Uh, което разбира се по някакви идентификационни механизми mm -hmm. и така нататък повлиява на подобно поведение на, uh, на момчета и момичета, които рискуват живота си и губят живота си mm -hmm. uh, в резултат на това не е ли именно това? Ти си направил нещо без да осъзнаваш какво си направил и не носиш отговорно за него. Ти си го направил и си го продал защото то е част от твоя договор, от твоя договор за създаване на, uh, на съдържание, като тук договор, имам преди договор със uh, самия себе си и с инстанциите на твоята на психично, разбира да, се, да, не че някой. Носи, Нещо, не, да. че някой ти плаща за това нещо, не непременно ти плаща mm -hmm. за това. Нали? Добре, да, но това по какъв начин се различава от просто ужасни автори? В, в този смисъл, може да си то в TikTok, който обяснява, ами сега гледайте да едете един път на седмица, за да сте слаби и красиви. Нали? Mm -hmm. смисъл, това е начинът. Е начин. Аз съм го направил, направете го и вие. Mm -hmm. По какъв начин се различава това от. Нали, ужасният човек, който преди 15 години е написал книга по същия начин. Мисля, това този ефект е, същия, може би импактът е по-голям, защото е много по-достъпно. Да, но... Различава се, различава се, и тук аз ще замълча, защото иска да каже нещо, пък и аз говорих това дълго, но ще направя след малко една препратка към смъртта на автора. Различава mm -hmm. се, защото аз наистина смятам, че авторът а, функционира по определен начин, специфично в полето на дискурса, разбирано като Поле на словото и написаните, публикувани, отпечатани текстове. А, там авторството има различна функция. А, докато когато говорим за TikTok и различни други социални мрежи, а, там авторството м или производството на съдържание, което може да е авторство или да не е авторство, има съвсем различни, съвсем различни залози и полето, в което тези залози се очленяват е съвсем различно поле. Трябва да съгласите, че литературното поле, в което ние имаме работа с текстове, е едно Полето на социалните мрежи, в които някой застава и всеки ден снима котката си или всеки ден снима за това как намалява и редуцира диетата си, да кажем, за да се чувства все по-добре, все по-добре, е съвсем друго поле. Едното е поле на текстовете и на дискурсите, другото е поле на стиловете на живота. Аз не съм сигурен, че мога да направя толкова ясно разграничение. смисъл, ако, ако утре прочета книга на Кобилкина, не мисля, че ще съм... Нали, а, а... Добре, но ти даваш много пример с книга. Аз до сега говорих просто за съдържанието, което ни има в социалните да. мрежи, най-вече под формата на снимки и на клипове на... Да, просто казвам, че формата може би, може би да сме формат-агностик. Нали, че може да има същия тип вреда. А, нали, за това съм съгласен. Като тип съдържание. Всъщност, разликата според мен е точно тази, на която акцентира и Хабер Маса. Стръмнах от нея, но наистина отирахме на друго място. А, нали, това създаване на автора в пространства, които вече не са с публично значение. Защото Автора, неговата политическа употреба uh -huh. в такива делиберативни практики, е той да бъде водач на разговора. Е той да, някакси, да го направлява, uh -huh. да търси дори и през полемика се пак някакъв консенсус, в крайна сметка. Нещо, заради което обвиняват Хабермаш, че нали, той е някакси склонен през компромисите да търси консенсус, но това не е най-вероятно продуктивно винаги в демокрация. Той прави много ясно разграничение, кога е хубаво да търсим консенсус, кога е добре да останем нали, на темата на агонизма, т.е. на някакво противопоставяне. Това е друга тема. Но а, ролята на автора Политическата е свързана именно с и там е и неговата отговорност, включно етическа, нали, да води другите по неравния път на делиберативната демокрация. А. Да, така. Обаче, това се случва в една публична сфера, в която публична сфера нали, трябва да има определен предпоставки, т.е. сетъпната публична сфера, която нали, засяга решения, които касаят всички които участват в тази публична сфера. И това е едно от условията, за да има един нали, такъв динамичен mm. разговор, в който нали, да има смисъл, да е легитимен този разговор. Сега, това, което се случва в медиите, е, че тази публичност вече не е публична. Първо, преди да стигна до Хабермас, обаче Маркс казва нещо друго. Нали, комунистическия манифест разглежда медиите като публична сфера, нещо, което всички работят заедно и с тази интерсубективна форма на взаимодействие и усилия създават нещо общо. Тоест всичко, което е казано в едни такива публични сфери, е обща собственост, публична собственост. Тя не е някой автор да я държи и да я притежава. Да не. Маркс и Енгел смятат, че това, което се е случило в публичната сфера, е достояние на цялата. Общност. От медии принцип. Няма автори, да. Няма no. автори. Той може да, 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 да спре или да контролира нещо. Аз също не питам. Това да е допитам, отчуждаване. Особено когато говорим, за, благо. За, когато говорим за предавания, между от мен това винаги е било интерес. Защото имаш и автори, имаш и продуценти, имаш режисьори и така нататък. Да, Марксистката теория за това да. не признава такова индивидуално авторство, което no. да упражни вето, нали? Върху това няма вече в публичния дискурс да, да се повтаря това, което бях казал, нали? Право да бъда забравен. Щом си автор с политическа отговорност, нали? Етически си вкарал вътре в, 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 в публичната сфера някакво свое участие като автор, ти не можеш да го отеглиш. Това е обаче марксистка гледна точка за това как не създаваш на общо благо, което е на всички и не може да бъде отчуждено не, така от а, общия пул. А, така че а, това е така, но само в една класическа теория за медиите, каквато е тази на Кант, нали, тази на Маркс, и в някаква степен и на Хабермас, макар че той вече влиза в един много по-различен нали, на социалните мрежи, където вече нали, тази полупубличност разрушава този контекст и начин на мислене. Вече не мога да говориш че. Аз стоим в публична сфера, ама въобще не се занимавам с въпроси, които касаят всички. Аз занимавам дали искаш да отслабниш. Това го занимават 10 човека, примерно и 10, хие, 10 милиона. Нали, но те не са политически активен субект, който трябва да стигне до. Някакво политическо значимо решение. Разве те просто трябва или ще да идете или няма да. Това е тяхна работа. Инфлуенсърите нямат а, а, такъв залог на публичност. И поради тази причина. Нали? те променят самото авторство. И това са по-различни от уния автори, които нали, имат политически. Добре, uh, това да. Едно отношение искам да му то, това минава по-скоро през развлекателността на даденото произведение. Нали? Списал, и, ако, ще нали, нещо. Нали, ако, е, ако, е, автор, който пише просто за Джеймс Бонд и така нататък, там политически нали, твърдения малко, нали, да. плитко. По същия няма начин, публична значимост да, това. Ти ако си там, тиктока джията, който не е, там нещо прави скотки и така нататък, като отново то е развлекателно. Но идете да ми, че развлекателността е нещо, което сме имали и назад. Но, не, романите са ефективно такива. Да, Те да, не да, са политически да, активни. Да, това говоря само за да активните автори. Да. Нали, тук Хабермас и авторството, което имам предвид случая, е само свързано в делиберативна политика. Тоест mm. е. mm. в политически контекст е това авторство. Нали? Той е много по-различно от поета. Да, не да, става да. бро за поети да, Нека е те да малко, за да видим, може би ще се разкрие текста по-лесно. И това е последното от Хабермас, което ще прочета. Нали, ето сега. Мрежата отваря виртуални пространства, които потребителите могат да овладеят непосредствено като автори по нов начин. С социалните медии се създава свободно, създават свободно достъпни публични пространства, които приканват всички потребители към спонтанни и неконтролирани интервенции, които между другото отдавна подманват и политиците да упражняват лично влияние върху една, ето една втора думичка, плебисцитна публичност. Предишният път беше а, каква беше другата публичност? Полуанонимна. Да, не, полу публичност. И, и, и разкрепостена, разкрепостена публичност. Да? Да. А сега вече плебиститна публичност. Инфраструктурата на тази плебиститна публичност обез, обезоръжена до степента на штраквания по клавиатурата или екрана, защото това е автора в крайна сметка в тези мрежи, изказващо одобрение или неодобрение от технически и економически вид. Ай, по-нататък. Тези пространства сякаш придобиват своеобразна анонимна интимност. Според досегашните стандарти, те не могат да се схващат нито като публични, нито като частни. Mm. Нали, ако са публични, там автора има едно значение и там етическата му отговора се Ако са частни, там автора нали, даже няма никакво значение. Нали, ако това е нещо частно, по значение кой е автора? И аз дали съм автор. А по-скоро, продължавам цитата, като сфера на комуникация, раздута до степента на публичност, която преди е била запазена за частната кореспонденция. Ради, нали, това опубличностяване, опубличностяване на един част живот, през инфлуенсърството, разбърква играта на авторството да. като политически, е, как да кажа, значим фактор. И, и лично мнение просто. Да. да потребителите овластили се като автори. Не? Те деца са продюсер, дето си ем, са консуматори, хем така нататък, предизвикват внимание със своите послания, тъй като неструктурираната публичност се създава те първа от коментарите на читателите и от лайковете на последователите. Не, тук говори за екопространства, балони, тези неща. И от ограничената перспектива на такава полупубличност, политическата публичност на демократичните конституционни държави вече не може да се възприеме като приобщаващо и инклюзивно пространство за дискурсивно изясняване на конкуриращи се претенции за валидност на истината mm -hmm. и за общо съобразяване с интересите. Именно тази публичност, която изглежда като приобщаваща, е понижена до една от конкуриращите се на тъ... начала тъ... на полупубличности. Хайде да спрат статъч. Че... Това е до края да го чета. Но идеята каква е, нали? Че всъщност. А, ние понижаваме, така да се каже, публичността до една полупубличност, mm. пълниме с неща, които са политически и релевантни всъщност, но те изглеждат публични. И активни. Да, е, да, и ние влизаме в тях с едно очакване, че това е нещо изключително важно и така нататък, но всъщност те вместо да ни включват да са инклюзивни, те са изклю... изключващи, те са ексклюзивни, защото не затварят в балоните на въпросния автор, който нали, не занимава буквално с себе си. <съкъв> нали, един от най-големите опасности между на нашия подкаст е точно тази. <съкъв> аз винаги съм се притеснявал да не занимавам хората с моите проблеми. Нали, защото аз, когато застана тук, нали, не искам да говоря за някакви полупубличности, които мен ме вълнуват, защото нали, някъде в моя част на живот нещо ме е и сега искам да си го кажа имам някаква нужда от това нещо, да се изповядаме едва ли не, ама хубаво да е публично, все пак да има публика и аз се чувствам някакси увластен в моята изповед. Само, че това не е оная публичност, която е политически инклюзивна. Тоест, нищо не може да направим с нея като политически акт. А, То как аз, може да го разграничим това изобщо? Е за още? И аз, трудно. искам, аз искам да в същия контекст като стоян да някакси да кажа, че докато го слушах и цитата от Хабермас, а, ми дойде на ума това, че в крайна сметка Действително, когато говорим за авторство и за автори, ние може би би следвало първо да мислим едно публично поле. Второ би следвало да мислим едно публично поле, което е ангажирано с идеи. И всички тези полупубличности, всички тези разкрепостени публичности или квази публичности, разкриват един основен дефицит. А именно това е дефицит на идеи. Първо, дефицит на идеи, визии или проекти за общото благо, за нещо, което надхвърля катадневното, обикновеното, ежедневното. Но второ, дефицит на идеи, разбирани и в смисъла на отношение към един хоризонт на ценности, които ценности. Трансгресират винаги, и много често са в противоречие с налично даденото. Според мен това е очевидно във всички тези авторства или квази авторства или псевдоавторства, които ние, ние коментираме в момента. На всички тях им липсва отношението към общото благо, както и Стоян каза, но тях им липсва и отношението към някакъв ценностен, ценностен хоризонт, разбран в сми, пълния смисъл на, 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 на думата ценност, като нещо, което нали, въжи, като някакъв идеален ориентир, mm. който ни помага ние да намерим по някакъв начин нашия път, общност, в битието, във времето и в, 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 в пространството. И впрочем, когато се казва автор, една от функциите на авторството е именно тази, и това Фоко също акцентира върху това, че когато едно слово има автор, изглежда, че това слово е не всеки дневно слово. Изглежда, че това слово не е слово за бърза консумация. Изглежда, че когато нещо е казано от Омир когато нещо ни е доставено през традицията и през времето от традицията, това е нещо, което ни е достигнало от едно бездънно време и нещо, което може да ни говори от, потапяйки ни в едно особено настояще. И тук това е настоящето на това, което се нарича общуване с авторите, общуване с текста. И тук много литературени аз съгласят с този термин, те ще гледат на него смешно, защото той е един класически термин, но така херменевтичен. Нали? Той не е по-структуралиски термин, но аз ценностно приемам и смятам, че този термин, именно общуването с текста и общуването с автора е много важен. И забележете а, какво всъщност ни дават авторите. Те ни дават възможността наравно с тях... Ние да обсъждаме, да спорим, да не се съгласяваме, да се отнасяме и да търсим към тях и да търсим пътя си към тях. А, това е една теория много симпатична на големия руски философ и литературовед Михаил Бахтин. Теорията за голямото време на културата. Една теория, която ни казва, че всъщност културата функционира като едно голямо време, като представете се една голяма банкетна маса, кръгла, разбира се, в която имате насядали автори като Платон, на него имате Аристотел, на тях имате Ницше от тях имате Сократ, имате Хайдегер, имате Кант. И забележете, между всички тези места има едно свободно място. Това б ти не го казва, но мисля, че е очевидно, това е свободното място, на което ние всички, аз, ти, Стоян, сме поканени да седнем. Защото когато ние се потопим в света на платон, ние всъщност говорим с него, ние можем да спорим. Ние можем а, да го разкостваме, ние можем да имаме постоянно забележки, да си подчертаваме, mm. а, да имаме а, какви ли не омрази, ненависти и така нататък. Но въпросът е, че този автор позволява това, защото ние се намираме в едно диалогично поле. И всъщност Бахтин казва: Културата, аз това друга да съм го казвал в някой от нашите подкасти. Културата е едно такова голямо време, в което всъщност на една маса наравно сте вие и Платон, и Кант, и Аристотел, разбира се, и Нютон може да сложим, може да сложим Айнштайн, може да сложим и други, няма, не, не, се ограничаваме само до хуманитарните науки, разбира се, може да сложим и, и Сервантес, може да сложим и Сафо, може да сложим и Гьоте, и всички ние говорим, говорим, при това забележете, ние всички владеем различни езици, но въпреки това се разбираме, защото аз се разбирам с Платон, а, Стоян да. се разбира с Хабермас в момента, а, преди малко, когато аз цитирах това, аз се разбирам с Само него. Не аз разбира, да. не. се разбирам с него. Защо се разбирам? А, разбира се и заради превода, но и заради това, че ние споделяме едно такова общо пространство и това е голямото време на културата, в което ние сме поканени, на което ние присъстваме. И от тук се появява и значението на класическото, на класиката, на това, което на кача всички времена, снима в себе си всички mm. времена, а онова, което е съвременно на всички епохи и на всички времена. И да, в този смисъл авторите никога няма да умрат, защото те са съвременници на всички времена и са в някакъв смисъл извън смъртта. другото, да, не бих казал, че често сме uh, on the same page с тебе, uh, но, но за това съм абсолютно съгласен. Междуто, на мен е коментара ми, когато си говорихме пък за изкуствен интелект, където ти каза, че е свързано с отговорност на нали, от твоя mm -hmm. точка, при мен пък е свързано с именно това, че комуникацията, която имаш, когато четеш нечие произведение, е всъщност нещото, което го прави смислено за мен, защото аз си взаимодействам по този начин с този автор. Mm -hmm. С кого си взаимодействам? Нали, с, с, някакъв сборник от нали, някакво абстрактно, аморфно нещо, mm -hmm. което на мен не ми е интересно. Мен това не ми е интересно. Мисля, ти ня... с това четеш речници. Не ви казвам, че чета речници, да ти кажа. Макар, че аз познавам хора, които четат реплики. No. Аз познавам Тие също много пишат? странни. Не. Аз познавам и математици, което нали, само по себе си да. А, това беше интересно. Не сме говорили, между другото, с тебе това преди. Конкретно за, конкретно за разговора с автора в контекста и на изкуствения интерес. Mm -hmm. Това е. Състоян сме си го говорили преди, обаче. Нието ами... ето, това показва как диалога спонтанно поражда смисли. И да. се развива. Аз бих просто. казал, нали, за да разваля Дай, главата, да, да, дружинка, нали, че разговаряш със себе си реално. Да. А, нали, няма но през другия. Да, но просто с да кажа. Единственото да, на... е разговор със себе си, да. както казва Сократ който и да е. Това, да. цяло, това, е просто как да патеричка, която ти имаш нужда. Аз, примерно, не бих имал нужда. Бих, много ми е било интересно да разговарям с чаджипити, без да има някой от среща. Не разговаряй, Да, не, точно това ти казвам, че не, просто хората са различни и не можеш да го постулираш, че няма никакъв интерес към произведение създадено на изкуствени интелект. Но според мен да е въпрос ме време. Ти Аз ням. Ням, да. Мисля, Мисля, много разбрах. И хората, с които съм си, <сълт> си говорил до момента. За ти имаш ли? Да. Що не? Меш ме е интересно. Примерно аз съм бил на, след, на, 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 на разговор, беше изключително интересен, макар и 8 минути само, беше само така тизър, не, трейлер. А между кой беше? А, между Платон ли беше и а, този Хавермас. Не, не, и на, другия на, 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 на Microsoft бил Гейтс и Бил Гейтс. Имаше разговор между тях и беше много любит какво има да си кажа. Да, еми еми, ето виж, това е масата, на която ти казвам, нали, че сядат някакви на автори. Не и ето ти е една минусът, маса, да. която е виртуална, на която те са сложили нали, двама mm. изкуствени интелекции, нали, които си говорят нали, от името на... Защото това със сигурност нито е а, нали, Бил Гейт това, макар че той е жив, не мога да го сложа там да говори, нито пък е Платон. Нали. Не, мисля, че беше Аристотел, защото по-близък е като челидо. Няма значение. Да, който иде. Ама ми е интересно. това mm -hmm. е взаимодействие, което не е направено от някой, няма продукт на някой, който режисьор да е изписал какво ще е един, какво ще кайдин, да. е другия. това не е разговор, който е създаден от някой. Форма на театър, а, е, енитиран, от друга страна. Да, но има естетически, срините, има естетически, е него, да, е, да. естетически е Интересно, да. да какви са клишетата, разбираш? ли, да, да, това да, е интересно. какво е клише. Клишето Билгец и клишето Аристотел. смисъл по същия начин, по който ти ни пита по-рано. Yeah. Нали, колко всъщност пъти цитират нали, Аджиба в разни романи на нали, авторите? Нали, колко, колко, колко често... е, в науката е много често. А по същия начин сега ще питам. Нали, колко често всъщност четеш в сравнено с, But, с, право... с книги? Мисля, колко... като количество. Книги. Наве, But, това, това, мисля... При мен. Просто е проблем това. Защото съм свикнал. Не, защото мисля, че мисля показателно. Мисля, аз използвам доста чат Но не го използвам с тази цел. Аз го използвам доста функционално, и той е много полезен. Не ме разбира погрешно, но особено когато говорим за някакво произведение, еми не... Това, което беше казал, поетът на бездумния език. А беше беше Яко и се поет, че нещата, които ти казваш. Това е произведение на изкуството създадено от Чаджипите Поетът на бездумния като каза поета на бездумния език, а, нека да кажем нещо за смъртта на автора, защото да. това е важно. Някакси е христоматийно, христоматийно, е Да сложим пандълката важно, на подкаста. От гледна точка на... Ми да, защото ще ни, слушат, ще ни, слушат, някакви хора, вероятно интелигентни чели и така нататък. И в един момент ще кажат, а добре, какъв автор? Няма автор. Автора умря още 68-ма година. Защо всъщност 68 година? Защото тогава излиза едно много кратко есе, на Руан Барт, което се казва Смъртта на автора. На следващото година, 69-та година, Мишел Фуко чете една лекция в, в Френския философски, Френското дружество на философите нещо такова, забравих в коя точно организация, е поканен да изнесе беседа, която се казва, що е автор. И общо взето това са два христоматийни текста, които и до ден днешен се цитират по отношение на това, че революцията на структурализма и след това постструктурализма изглежда изключително много е поставила под въпрос автора, изобщо като някой, който съществува, като някой, който е физическо лице, като някой, който е човек от плът и кръв, субект и така нататък. Естествено, част от тая проблематика, ние виждаме още при Ницше, постоянно спомена за него, с смъртта на Бога, с всевъзможни форми на деконструиране на субекта, при Маркс, при Фройд, при Ницше. Но в крайна сметка тази линия на деконструкцията в един момент достига и до автора. И какво ни казва Ролан Барт? Аз ще го прочета и после ще кажа няколко думи и за Фуко. Барт ни казва, че. Общо взето автора е мъртъв, той е наследник на един етос капиталистически, който утвърждава индивида като самотърждествен на самия себе си, като някой, който има а, нали, някой, който а, е в пълна потенция и в пълна власт на своя език, но за сметка на това развитието в хуманитарното знание и социалните науки през психоанализата и особено през лингвистиката ни е показало всъщност, че а, както Барт казва, лингвистиката не признава субекта или личността, за нея има само подлог. За нея има само аз, което е едно местоимение, което обаче по никакъв начин не реферира към а, нещо различно от онзи, който в момента го изказва. Тоест, то постоянно то е шифтър, както се казва, то постоянно си сменя позицията. Когато ти казваш аз, това е едно, когато аз казвам аз, това е съвсем друго. И в този контекст, използвайки тази идея, Барт ни казва: Автора умря. Онова което, онова, което го наследява е пишещият. Има разлика между онзи, който наричаме скриптор и онзи, който наричаме автор. Ето един цитат доста инструктивен. Сега ние знаем, че един текст не е направен от поредица думи, които излъчват някакъв единствен теологичен смисъл. Нещо като послание на автора Бог автор и бог М -м. с главна буква, а многомерно пространство, в което се съчетават и отблъскват различни начини на писане и никой от тях не е първичен. Текстът е изтъкан. От цитати, създадени в хиляди културни огнища. Писателят може само да имитира някой предходен, но никога оригинален жест. Единствената му власт е в това да смесва начините на писане, а, като ги ограничава един чрез друг, така че никога да не намира опора в това никога да не напира опора върху един от тях. Пожелая ли да се изрази, той трябва да знае най-малко, че вътрешното нещо, в кавички, което се стреми да преведе, само по себе си не е нищо друго, освен един съвсем готов речник, в който думите могат да се обясняват само чрез други думи и така до безкрай. Наследникът на автора, пишещият, няма вече страсти, настроения, чувства, впечатления, а само този необятен речник, за да черпи писане, което не знае спиране. Животът вечно само подражава на книгата, а самата тази книга не е нищо друго, освен тъкан от знаци, изгубено, безкрайно отлагано подражание. Виждате, виждате как Всъщност, ние се доближаваме наистина до това, което и Стоян говори през цялата Ще вечер, че всъщност имаме един готов речник, а, имаме едно многомерно пространство съставено от различни м знаци. Ние по някакъв начин да одисваме в това пространство, плуваме в него, а, но няма нищо преди творението. Пишещият се ражда тогава, когато се ражда и текста. Той е съвкупност от знаци. Той а, няма консистентност онтологична, пишещият, няма чувства, които иска да изрази, няма намерения, няма мисли, няма нищо такова. Той просто е един подлог, той просто е една конструкция, която определя, която играе определена, която има определена функция, която служи за определени неща. И това е едно писане, забележете, което не знае спиране. За това за това, точно така за изчат, това. Не мога а, авторът, авторът, е мъртъв, интерес на истината, а, Барт ни казва, че всъщност от тази смърт обаче има едно раждане. Това е читателят. Читателят обаче, като също такъв един никой, като също такова едно празно пространство, без биография или без някакъв онтологичен баланс, така да се каже, без някаква субективна онтологична форма, а като просто онзи, в който сякаш всички от тези нишки, които излизат от пишещия, целият този процес на писане, всъщност добива и намира някаква сега за сега а, конституирана обежна точка, но една обежна точка, която постоянно се мени. И всъщност, аз ще, ще кажа и, и за Фуко, две-три думи просто, че това е надградено от хипотезата на Фуко, която ни казва просто, че авторът е функция. Той е функция mm. на съществуването, на разгръщането, на дискурсите в едно определено институционализирано властово поле. Авторът не е жива личност, той не е човек от плоти кръв, той е просто име, което е функция и което, упреде, което играе определена роля. Определена роля по отношение на артикулацията и на разбирането на тези дискурси. Ние наричаме автор, чиято всъщност една съвкупност от операции, подходи, които ние сме извършили спрямо един определен текст. И Фуко дава пример с това, че в случая една от най-базисните функции на автора е това, че той прави така, че текстове, които са много различни по своята същност, да получат някакво определено единство. Например, забележете, говорим за ранния Витгенштайн и късния Витгенштайн. Говорим за ранните произведения на Моцарт и за късните, зрелите произведения на Моцарт. Произведения, които понякога са много различни, които понякога свидетелстват за наличието на определени трансформации и събития. За да можем да осмислим тези трансформации и събития, ние имаме нужда от автора. Имаме нужда от функцията автор. Функция, забележете, не структура, функция някаква работа, която се върши. Когато кажем автор, всъщност има някаква, някаква работа, която някаква, някаква, работа, която е извършена. А друга функция е това, което вече казано. Словото снабдено с автор е слово, което е не всеки дневно. Слово, което очевидно не е за бърза консумация, слово, на което може да се поспреш. Ето такива функции изпълнява автора. Не структура, а функция. Работа в полето на дискурса. И ние използваме тази функция, за да можем да навигираме в това поле на дискурса. И последното, което ще кажа, искаш да ме прекъснеш. Обаче, само това, това ще каже, че аз съм съгласен, че действително нашето поле е конституирано така. Литературно дискурсивното поле няма значение, че ние наистина имаме нужда от тази функция. Не можем без нея. А, защото, а, както казва Фуко, ами функцията автор ни казва, тя прави определени а, процеси възможни а, и актуални. Например, а, б, а, бележките, които Ниче пише за а, белоци, което е дал в пералнята, трябва ли да бъдат публикувани в събраните томове на Ниче? Защото събраните томове на Ниче се наричат. Както е известно, знаете? Примерно събрани съчинения. Ами добре, от Ницше е останало, представете си, че е останало огромно количество бележки, в които той си е писал това какво да си купи, или бележки от, примерно на, на, на Фукове с пералнята. Те трябва ли да бъдат включени в, в събраните му съчинения? Ами, те са написани от него. Трябва ли да получи, да, да бъдат? Естествено, отговорът е не. Но отговорът е не, Именно защото тук работи авторовата функция. Hmm. Тук автора е просто функция на нашето отношение към определени дискурси. Така беше и с намерението, така беше с това дали се вписва от намерението на автора да напише роман, поема, hmm. драма и така нататък. Но, завършвам с това, големият проблем и Ролан Барт не случайно се, а, той по-късно всъщност променя тази позиция и казва, бе не, не, всъщност има възвръщане на автора, а, Цветан Тодоров и други ще говорят за възвръщане на автора в хуманитарните науки. И за фигурата на автора, която става важна. Големият проблем е, че наистина тук ние сме лишени от етиката на авторството. От отношението между автор и отговорността, между отношението на автора и истината, което е отношение, което, както пък самия Фоко ще ни покаже, 10 години или повече от 10 години след като пише този текст, е отношение, което минава през тялото и е свързано с казването на истината и с това, което се нарича паресия, с този акт на казване на истината с на цената на собствения живот. Един автор в някакъв смисъл е автор тогава, когато казва истината с на собствения си живот. И рискува. Рискува точно така. Тук е едно уточнение, между което а, ми направи впечатление преди малко. Само да кажа. Оплакваш ли се стояне? Е, на нас това ни е любимия подкаст към момента. започнахме толкова, сериозно започнахме с, с това, че сложихме в трета глуха, че сега се вдъхновихме с Валю. Едно отношение, като казваме функция, в разбрах някаква степен примера, но да съм сигурен. Тук има преди, че той играе ролята на, грубо казано, на галерия, на музей. Той, е събрал всичките си произведения по чапката, което е Еди Не, той. Полето го е направил Служийки си с това, което наричаме автор. Mm -hmm. Като ключовата идея тук е направило mm -hmm. полето. Разбрано, пак казвам институционално, mm -hmm. разбира се, востово, никога не става дума просто и само за някой, който пише, става дума за някой, който пише, някой, който бива mm -hmm. публикуван, някой, който бива обсъждан, някой, който бива цитиран, някой, който бива оспорван, някой, който бива обект на mm -hmm. дебат, определена теза, да кажем, публичен, както служа на Хаберлас и така нататък. Това е едно цяло поле, което работи през mm -hmm. различни функции, през различни институции, през различни механизми mm -hmm. и така нататък. Така че някой е свършил някаква работа, за да може. Да, са, да е възможно в събраните съчинения на ниче да не попаднат бележките а, автора му. Автора от... е дискурс. Ако ти трябва mm. и ти върши работа, го 5. има. Ако не ти трябва и ти върши работа, го няма. И това е разликата между създател и автор. Mm. Авторът е тема, грубо не, казвам. е. Филтър. Работа. Да. Филтър, филтриране, бих казал. Да. Даже за да останем на нивото на този процесуален да. момент. Но, филтриране. Но според мен е най -точно е дискурс. Съединяване, да. а, работа, съединяване, определяне, разграничаване, кое може М -м. да се публикува, кое не може да се публикува. Как можем да обясним а, ранния видимищайн, късния видимищайн. Това е огромна тема за философията. Да. Някой трябва да измисли средния видимищайн. Ще да. стане по но за сега. Няма... Средния видимищайн, той е бил през това време там при фьордите в Норвегия. Бил в една живеел в една норвежка хижа, в, в това е средния Витгенштайн, нали, средни, който... Е, е, Да или пък, и здрав. Да, или пък като бил, бил в, манастир, в градинар в един манастир, да. частен читал, бил и така нататък в Австрия. Но той така... не е автор да. някакси, той е само автобиографична фигура по-скоро, да. средния Витгенштайн. Да, е да, това да, това? да, не е автор, със сигурност не е да? автор. Да. За разлика от ранния и късния Витгенштайн, да да да, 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 да. Да. Междуто отдавна сме правили час да. и 40 минути. Явно, явно ни е залипсало варя от последните седмици. Не знам, Или така. може би просто имаме нужда от автори. Точно така. Точно така. И, или авторство. Mm -hmm. Не, наистина, това ми беше любимия епизод последните месеци. така стоян като е дефанзивен и като се обръща обратно към правото. Нали, ясно, ясно yeah. къде отиват нещата. Но, но, после но, заговори, <сът> но, после изведнъж като заговори. Но после изведнъж като заговори за Хабер, <сът> аз изведнъж излезе от правото и изведнъж стана пак философ, какъвто го познаваме. Но, защо бе? Аз съм, не съм нито юрист, нито философ, аз съм Ставро. Е, смисъл, ти, си автор. Да се... Ти си автор. Не, си не, автор? Съм, не, значи... не, не, не с и дискурса. <сът> Както реша, такъв съм. Чакайте да видя как ще излезе. Десетки интрота съм записал, където си юрист и философ. Позволяваш ли да дам един пример с тебе? Защото наистина ти си автор в интересния смисъл което е току-що каза. Примерно малко хора знаят, че освен, разбира се, хубавите и много авторитетни творби по вечно право и така нататък, освен философските съчинения, ти примерно имаш книга, аз съм е виждал, но само като корица по а, невро. Как се лища това? Невролингвистично програмиране. И вижте сега, забележете, стоян Ставро. Да, пример, защото наистина за това, за това говорим. Буквално си, наистина си, тук си, аз сега ми дойде номер, направо си в центъра. Автор на книга по невролингвистично програмиране е една тема, която някои хора биха подходили към нея изключително скептично. Mm -hmm, от друга, е страна, правило. от друга страна, автор на книга по вечно право, да кажем, автор на книга за етажната собственост и много други книги и автор на фундаментални философски съчинения, с философия на правото, етиката и така нататък. И как се обединява това нещо? Как се обединява mm -hmm. фигурата? Ами обединява, се, защото тук има тук като определени процеси, които ни казват, че има авторство, което ги обединява. Някой може, да, някой може при биографичния подход, този, който да кажем Сен Биоф или някакви неща, не още през 19 век, но някой ще изследва примерно твоята биография. Mm. И ще каже: Ами Значено. да, той, е, примерно на 20 години, е попаднал в някаква сфера, прино може да стане. No. Той, той се е влюбил, той се е влюбил, виж как ти измислям биография, той но, се е не, влюбил това. в някакво момиче, което, ставате, го е, което го е Ели, накарало момче. Други е Момче. Мое момче. Ко, момче се интересува от него програмиране? Не yeah. става. Той се е влюбил в някакво момиче, което го е накарало да учи това нещо, той yeah. се е зарибил, както се казва, и е написал книга. Mm. И ето така, примерно след 50 години, някой може да обясни този, този парадокс, как един и същи автор е автор. Ти се усмихваш, защото yeah. си скромен и yeah. да, смисъл си така, аз знаеш, че те давам за но наистина в случая е много. Да, се връщаме към дискомфорта. Много добре, yeah. аз да, се радвам, че ми yeah. хрумна този пример. Доволен съм от теб. Да, да. Дискомфортен да. епизод за мен. <сък> да го свършваме. Добре. Тай напиши детска книжка. Мисля, да. че това ще завърши има, цялото имам, цялото. Има, цялото да правим? Къде има, да деградирам? Има. Да. има Средния да Един среден да. ставо и полеглата Да. Добре, момчета. Благодаря ви за а, фантастичния епизод. Да се надяваме, че също ще се хареса и на нашите слушатели или зрители, mm -hmm. както обичаме. На черта. е черта. Много обичам да, да изказвам. автори, са автори, защото <свят> <са автори, свят> да. да. те скоби, довършват са в себе си, те довършват в себе си това, което ние сме казали. Да. То, големи скоби. Обаче. Всеки читател не, е не автор на книгата. Фатратни. Фатратни. Значи и нашите читатели, а, и зрители и слушатели са ни са автори. Да, благодаря на тези от вас, които останаха с нас час и 44 минути. А, също така ние, както виждате, захождаме към серия различни теми, понякога по два пъти. А, включая за авторството, имахме и събития наскоро, така че явно ни е някаква актуална тема. Ако имате и други такива сходни теми, които на вас биха били интересни, начините по които можете да ни ги подадете са през Facebook, RACIOBG, на нашия мейл info.at.racio.bg или ако сте част от нашата общност в Discord, в Discord сервера ни, практически в някои от каналите. А също така, ако решите да им подкрепите по по-радикално капиталистически начин, можете да го направите на racius.bg, на спорт. support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.